Благодарим името ти, Господи. Благодарим ти, че ни подаряваш днешния ден, че ни събираш на следобедна молитва. Помогни ни, Господи, с пълна сериозност да си дадем сметка пред кого стоим, към какво пристъпваме. Молим те да ръководиш това събрание, Души Святи, който има нужда от изобличение, изобличавай, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изцерение, изцерявай, Души Святи, в името на Исус. Отче Святи и праведни, погледни милостиво над нас и над това събрание. Погледни на нас през жертвата на Твоя Син и помилвени и благословени. Имаме нужда от Твоето помазание и от Твоето присъствие, Души Святи. Имаме нужда от Твоята сила, Творецо и Господаро на Вселената, затова те молиме. Погледни милостиви над нас, над нашите родини, над нашите домове, над нашия народ и на целия български народ. Молим те да благословиш всички уния народи, руснаци, украинци, финландци, румънци, гърци, сърби, които са помогнали за освобождението на България от османско робство. Благослови ги, помилвай ги, мир дай на тия народ. Слава да бъде на името ти. Бъди с нас и ръководи ни, Души Святи, и ръководи това събрание. Молим ти, изпълвай ни със силата си, Души Святи. Без Твоята сила е невъзможно да съществува. Затова те молим, изпълвай ни със силата си, изпълвай ни с присъствието си, благославяй ни, ръководи ни, употребявай ни както на Тебе угодно, с много различна за Твоя благодат. Слава да бъде на името ти, молим ти сега за тежко болните. Смили се за Василий и цари го съвършено. Смили се за Румяна и цария и помилвай. Смили се за Мартин и цари краката. Смири се, Господи, за Валентина и втегне от леглото. Слава да бъде на името ти. Молим ти за сестра Розалия и нейния дом, за Кристина. Освободи от насилието на лукавия. Молим ти за Кристина и Емилия. Развържи ги, освободи и от бесовете. Молим ти за всички ония, които са насилвани от дявола. Молим ти за Димитър, и цари очите му, и цари устната му, кожена и зъбите му. Милост, Господи, за брат Иван и сестра Мария. Милост за Гинка и нейният внук Димитър. Милост за Кирил, Господи, пази го и те моля сега за сестра Йоанна, за Елия, за Радостинка, за Емилия, за Роси Ганева и цари щитовидните жлези, Господи. Нормално да заработят щитовидните жлези, за да бъдат здрави и силни. Молим те за Йонка и Русица, промисли и за тях, и за квартира, и за всичко. Молим те за Анелия, нека да бъде Твоята воля, но те молим, укрепи здравето и силите. Молим те, Господи, за брат Панчо, за брат Христо, употребявай ги и пази ги, да не се отклонат наляво и надясно и да не дръзнат да говорят от Твое име, когато Ти не си говорил. Молим ти, сестра Цецка и Николай, благослови Николай. Дай му съвършено здраве и промисли за бъдещето му, Господи. Слава да бъде ни. Благодарим ти, молим ти за брат Сашо и за църквата в Горна Оряховица. Благодарим ти за изцеренето на брат Марио. Молим ти за сестра Снежана, укрепи здравето, силите и чуй молитвите и за дъщерите и благослови дъщерите. Молим ти, сестра Галина, за дъщерите, за внуци и за детове. Благослови ги, Господи. Молим ти за сестра Виолета и за нейния дом. Благослови ги, помилвай ги. Молим ти за сестра Богина и дъщерите и целият дом.
Его за сестра Ваня, за дъщерите и за зетевете и за целия дом, здраве, сили и живот им давай. Милост Господи за сестра Сашка, синовете и съпруга й. Милост за Любомила, за брати, благослови ги, помилвай ги, сили да видо, смили се за всички Твои люди. Да, Господи. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Бъди с нас на това наше събрание. Ето ние ще си спомним за Твоите страдания. За това, че Ти изтърпя нашите наказания. И Ти обра вместо нас, за да живеем и ние. Благодарим Ти за тая награда, която ни даваш, да бъдем живи и да гледаме Твоята слава във вечността. Затова Те молиме, опази ни да не се отклониме наляво или надясно и да загубиме вечния живот. Дръж ни по-близко до себе си, изобличавай ни, ако трябва ни наказвай ни, но дръж до себе. Благослови нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят, които имат нужда от Теб, ние Ти благодарим, че ги пазиш. Когато стават бедствия и катастрофи, ето винаги чуваме медиите да съобщават, няма пострадал българин, няма пострадал българин. Благодарим Ти, Господи, и занапред пази нашите сънародници. Слава, чест и поклон на името Ти, ръководи това събрание. Подари ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за служение, благодат, Господи, за благодарение. Слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. За Мартин, който има проблеми с ръката, видим един футболист да играе в футбол. О, слава на Бог! За жените, които имат проблеми с психологи, да излезе. За жените с проблеми с щитовидните жлези, видим голяма сателитна чини. Тези сателитните чини се свързват с пътниците и... Павел, се да те видя там сестра Фиданка за тебе го изпраща. Сестра Фиданка от Кюстендил. Да, специални подарък, да чия за тебе да ти го предам. Малко закъснение, но можах да те видя. За Петър Велик. Да. Сестра Фиданка. За Николай. За Николай какво? Виждам свещен служител и казва да ти спомни брат Илия. Свещен служител го иска Господ. Дай Боже! А? Той къде отиде? Да, да. Изнеси за малко до колата. Да спомни брата Вие, помни брата Вие, помни слушате се и какво стана и къде е това. Да. И сега за българите в чужбина странни чужби държави. И като се моли да подари ни благодат, чувам имате я. Имате я. Благодат. Господ иска да станеш свещен служител. Спомни си брат Илия. Имаше един лично отмен брат Илия, който се разбива да става. Защитовидните излъжи. Там изреди много. Да. Една на колона един чук такъв, не много голям. И нещо като... Но не е награда, желязва нещо, чука върху махоната, но не мога да ви ръка. За тия народи, дето са ни помагали. Ние, брат ми, защитовидите злъжи. А, тия, които са защитовидите. Между другото, има латвийци, литовци, арменци, руснаци. О, арменци, грузинци, да. Да, грузинци, руснаци, финландци, румънци. Молдовци. 10, да, молдовци, поне 10 нации. Има и сърби, и гърци. Това аз не съм го знал, че гърци са участвали в освобождението на България. Ако знаеш, това битка е била от 5500 войници, са загинали 3000, останали са 3300.
Еми, трябва да бъдем благодарни, Господ. На шипка го бъдем. Да се смили на тия народи. Ако не може да се моли, да бъде си. А правда, какви са виденията за щитовидните, ще се искат? Ами, Христо казва, че вижда някакъв чук. Нали чук? Чук и на колана. И нещо като на Марина и нещо само на... не виждам. Нещо се изправя като чук. Има за изправяне нещо в живота ви. Георги Димитров каза на лайпцигския процес. Ако не искаш да бъдеш на ковалня, трябва да бъдеш чук. И комунистите са чукове. Обаче има един друг българин, който казва: църквата е като на ковалня и чук. Много чукове са били потрошени, но на ковалнята си стои. На ковалнята е църквата, чуковете удрат по нея, блъскат, трескат, но църквата си стои. Така и вие, бъдете на ковални, а не удрайте, за да ви се оправят. 833-та песен. 833. Това е последната песен от партия. Любовта Божия е. Чакайте, трябва да я няма. Няма. Папена, дай да трябва. Yeah.
9 глава от 18 надолу. От 18 стих надолу. Когато им говореше това, началник някой се приближи до него, кланяваше се и казваше: дъщеря ми, тоя час умря. Но дойди, възложи ръката си върху нея и тя ще оживее. И като стана Исус, тръгна подирно с учениците си. И ето една жена, която бе страдала от кръвотечение 12 години, приближи се Исус зад и се допре до края на дрехата. Защото си думаше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравее. А Исус, като се обърна и я видя, рече: дерзай, дъще, твоята вяра те спаси. От този час жената оздравя. И когато Исус дойде в къщата на началник и видя свирачите и народа смутен, рече: излезте вън, защото момичето не е умряло, а спи. И те му се смеех. И когато народът биде отпратен, той влезе, хвана момичето за ръка и то стана. И разчу се това по цялата оная земя. Когато Исус си отиваше оттам, тръгнаха подирам от двама слепци и викаха: помилуй ни, Исусе, сине Давидо. А когато дойде вкъщи, слепците се приближиха до него и Исус им рече: вярвате ли, че мога стори това? Те му казват: да, Господи. Тогава той се добра до очите им и рече: нека ви бъде по вашата вяра. И очите им се отвориха, а Исус им строго заповяда: не дейте, гледайте никой да не узнае. А тъй като излязоха, разгласиха за него по цялата оная земя. Когато пък тия излизаха, ето, доведоха при него един ням човек, хванат от бяс. И след като бесът биде изгонен, немият проговори. А народът се чудеше и думаше: никога не е било такова нещо в Израел. А фарисеите думаха: той изгонва бесовете със силата на бесовския княз. И ходеше Исус по всичките градове и села, като получаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ на народа. Като видя тълпите народ, съжали ги, съдето са изнурени и пръснати, като овци, които нямат пастир. Тогава каза на учениците си: жетвата е голяма, работниците малко. Затова молете Господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата си. Амин. Така, може да седнем. Той е началник. За него пише и Лука. Марко е началник на синагогата. И ето, че има и такива хора между фарисеите и садукеите, които го признаваха за Син Божий и вярваха, че му е дадена голяма власт да изцелява всяка болест и всяка немощ. Те може да говореха, че той няма право, кой ми е дал тая власт да изцелява, и че от друга страна, пък знаете, там една жена, която изцели в синагогата, има 6 дена в седмица, тогава се лекуете, а не в събота. Иисус ги попита: ако падне волът или оселът и в яма, не ли да го извадиш в събота? Тая жена беше вързана и тя е дъщеря Аврамова, не трябваше да бъде развързана. Тоя дух продължава и днес. Ние бехме в Етрополес, с Траваня и с брат Георги.
И там един брат пастир проповядваше и казва, и церенето не е толкова важно. Важно е спасението. И церенето изобщо не е важно. И вие ли сте на това мнение? И ми дадаха думата и аз го попитах него и останалите. Ако детето ти се разболее и лекарите кажат, ние сме до тука. Ние сме до тука. Ще бъде ли важно и царението на детето? Ще бъде ли важно? Когато е за твоето дете, лицемерецо, знаеш какво е важно. А когато е за чуждите деца, тогава не знаеш. Това не е важно. Същото правиха и фарисеите. За разлика от тях обаче, той е фарисей, той е началник на синагогата, вярваше в Исус. И затова дойде и му каза, умря, умря дъщеря, но възложи ръка и тя ще оживе. Имало и други такива, ние четеме в Евангелие, че мнозина други от фарисеите повярваха, но за да не ги отлъчат от синагогата, не смееха да изповядат вярата. И днес има такива, които тайно вярват в Бога, но ги е страх да не ги отлъчат от църквата, да не ги отлъчат, да не им дават това или онова. Дали казах ви за този случай в понеделник и разказах за... Обадиха ви се от село Руен в Айтоските планини. Един брат отишъл да прожектира филма Исус. Обаче свещеникът дошъл и казал, ако има тук българи и останат да гледат този филм, после да не ме търсят ни за опело, ни за венчавка, ни за кръщавка. Ще ги отлъча от църквата. Ще ги отлъча от църквата. И аз искам да попитам този свещеник. Ако даваха сина на Сталин, сега въртат сина на Сталин, щеше ли да извика хората да напуснат филм? Но сина на Бога, свещеника забрана да се гледа филм на Исус. Филма го имал и на турски език и той брат поснал на турски език една колона отвънка, понеже това село, половината са турци, половина българи, селото се напълня. Дошъл и ходжата и гледали филма Исус. И накрая дошъл при него един турчин и казал, ако българите изпълнявахте това, което Исус говори, отдавна всички турци в България да сме станали християни. Отдавна! А не като нашия. Той брат му казал, дело попе, абе ние всички християни сме като една Христова армия. Да речем, вие сте артилерията или пехотата, а ние сме авиацията. Трябва ли едни други да се бомбардираме и едни срещу други да стрелям? Той отговорил, така е, ама не е точно така. Всички българи да напуснат събрание. Така и днеска. Защо е така? Защото всеки дърпка чергата към себе си и казва, ние сме, ние, ние. Оня ден гледах по българска християнска телевизия един мил брат, хиляда пъти каза ние. Ние, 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 ние. Ние не сме като православните, ние не сме като папата, ние не сме като един. Ние. Знаете ли какво значи думата ние? Множественото число на плътското аз. Аз. Ние сме. Не сме ние, Господ е. И какво стана? Тук Исус веднага, той знаеше, че този човек кара. Веднага тръгна след него. Отидаха. Но по пътя една жена, която 12 години страдаше от кръвотечение, се добра до него и си мислеше само да се добра до него и ще оздравя. И наистина оздравя. И той се обърна към нея и каза, дерзай дъщи, твоята вяра те изцери. Вярата те изцери.
Ние трябва да идваме при Бога с вяра, че Той иска да ни цели, че Той може да ни цели. И така стигнаха в къщата на началника. Там свираха, лелекаха. Това аз го видях в Египет. Там беше починал някакъв човек. И там има специални оплаквачи, платени. Плащате ми, те идват и лелекат, пеят там и свират, оплакат този покойника. Явно имало и такова нещо и в Израел. Исус им каза да млъкнат, защото детето не е умряло, а спи. И сега богослови, чета някакви богословите. Детето е било в кома. Детето, Исус казва, че спи. Значи то не е било умряло. Пишат книги, пишат глупост. Каза ли Исус и на друго место, че некои спи? Помните? Лазар заспа. Заспа ли? И те какво казаха? Еми, що ме е заспал, той ще се оправи, ще оздраве. И тогава ясно им каза, Лазар умря. Така и това дете е било умряло. Но Исус казва, както Отец възкресява мъртви, така и Сина възкресява кои? Когато си които иска. Си иска. Които Той иска. Които иска. И като отиде, хвана го за ръката и каза, момиче, стани, и то се изправи. И така това дете беше, някои казват, не е възкресено, а е оживено. Не било възкресено, а било оживено. Е, мъртвия като оживее, какво става? И възкръсва. Е, да, ама не е възкръснало в прославено тяло. Е, ще възкръсне и прославено тяло, има време. Не е възкръснало, това е друго възкресение. Има едно възкресение, има второ възкресение. Възкръсна детето. И Исус възкресява мъртви и ще възкресява. И като влезе в една къща, след него дойдоха двама слепци. Какво казаха те? Исус е Синът Давидов, помилуй. Какво искате да прогледам? Вярвате ли, че мога да сторя това? Да, вярвам. Какво означава Исус е Синът Давидов? Ти си Месията, ти си Синът на Давид, Синът на благодата. Изповядване, че Той е Божия Син. И сега чувам, че някои проповядват, Исус изцерява без да иска да вярваме, без Той просто изцерява и така. Ама не е така. Защо не е така? И защо Той казва, който не повярва, вече осъден, няма изцерен. Който не вярва, е осъден. А който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Прогледайте. И те прогледнаха, но той им каза, идете и никому не казвайте. А те какво направиха? Отидаха и разгласиха по цялата оная земя. Ето това сме хората, като ни казах, това не прави той. Ако беше им казал, идете и разгласете по цялата земя, не имаше да отидат. А понеже им каза, не отивайте, те отидаха и разгласиха. За да не може след това Исус да отиде по тази земя и предварително се настроиват враговете му срещу него и да пречат на служението. Когато те си излизаха, доведоха един човек, ням. Хванат от ням бяс. Исус изгони беса и човека проговори. И народа се чудеше за това, че едни проглеждат, едни говорят, и всичко това прави добре, за разлика от фарисеите, които казаха, Той изгонва бесовете със силата на бесовския княз. Тук някой ми пита какво значи хула против Святия Дух. Е, това е хулата. Те много добре знаят кой изгонва бесовете.
Ако те не знаеха, ако беха невярващи, грях нямаше да има. Но те знаеха кой може да изгонва бесовете. Божия Дух. Исус казва, ако чрез Божия Дух, чрез Святия Дух, бесове изгонват, дошло е до вас Небесното Царство. Ето това е хулата против Святия Дух. И за тая хула Исус им каза, че няма да им се прости. Няма, защото те умишлено го правят. Като се молихме Първа евангелска църква и там имаше някои хора, които беха освободени, между които беше Петромир, който е викал Сатана и се гърчеше като убиваше се мачка, пищеше, вика, реже ме като с електрожен. Заповедахме на този бяз да го напусне и Петромир се оправи. Ето, той е Димитър, брат Димитър, свидетел. Даде ми се едно видение, че в къщата му има една книга, докато тази книга стои в къщата, той не може да бъде освободен. И той изпрати книгата, това беше доктор Фауст, който е викал дявола и по тази книга той се съблазнил да вика дявола и му каза, ала дявола се разбере. И той идва и го скова. Връзва го и го сковава. И той беше освободен. И брат Димитър помни за още един освободен, Иван Томасян от Шумен, за който жена му казваше, че го гони демона нагоре по лозята и се връща целия в рани. И когато той седна на първия ред, аз му казах, попитай. Не, почнах да проповядам, да говоря нещо и той почна да крещи и излезе и бегал се. Жена му пита, какво да правя? Седи тук. След малко той идва на вратата и вика, ела тук седай на първия ред. Една на първия ред. Как ти? Легион. Легион в името на Исус. Излез! Няма да излез. Излез! И подскочи във въздуха, седна и вика, брата и сестри, вие ли знаете колко страшно нещо е да те мъчи демон. И в това време по някои църкви се каза, там се събират на Първа евангелска и гонат бесове, да изгонат бесовете от себе си. Знаете кое е това? Хула против Святия Дух. Това беше хула против Святия Дух. Нека ме чуят ние, които са го говорили. И дойдоха шамарите и си заминаха. Тия, дето беха говорили, тия приказки, че сме си въобразили, че сме маняци, че не знам какви сме. И измреха. Това е. Измреха от рак. Това е хула против Святия Дух. Виждаш, но от злоба, от инат не може. Не може на болен на либада да се гонят бесове. Не може православната църква да се гонят. Не може, защото те не са от нашите. Може. Може. Може навсекъде и апостолите казаха, Господи, един изгонваше бесове, ама ние му забранихме. Защо му забранихте? Защото не следва нас, как той не е от нашите. Той не е от нашите. Затова внимавайте, скъпи брати и сестри, когато ще направите някое изявление, защото ще дойде някой, който не ви харесва. Една сестра от Вятово ни пишеше, дойде века в Русе, един англичанин и се моли за изцеление на болен. Ама той един дебелак, вика се ножки, бе, един кореп голем, а, той ще ме лекува мене. И като ме тръщна, вика на земята, почах да ритам пред тавона, той дебелака слезна, вика, Сатана в името на Исус излез от нея и ме освободи. И от тогава не ме интересува, гърчен ли е, пълен ли е, дебел ли е, вика, не смея да се обада. Не смея да се обада. Не знаеш на кого, каква власт е дадена. И ходеше Исус по всички градове и села, като получава се в синагогите им, проповядвайте Евангелието на Царството и изцеляваше всяка болест
и всяка немощ у народа. У кой народ? У този народ, който идваше да го слуша. Този народ, който идваше да го слуша и го вярва. И изцеляваше. Той не отиваше да се препира с фарисеите и садокеите, а те идваха при него да се препират, да доказват, че няма възкресение, че не знам какво няма и така нататък. И той им затваряше устата, естествено. Като видател пита, народ съжали ги, задето са излезнали и пръснати като овци без пастир. И каза на учениците си, жертвата е голяма, а работници малко. Молете се за работници и жертва. Днеска в България жертвата е голяма, но работници малко. Всички имате много поздрави от сестра Руса, от Харманли. Тия неща трябва да си говорят, за да бъдем просветени и да знаем какво правим. Тя ми разказа, че дошли там в Харманли няколко апостоли и казали на вдовиците, там и на сестрите, че те трябва да пренесат курбан. Курбан, да купат една свиня, да я заколат, да печат там пържоли, когато идват. И си цитират стихове хората, нали, работника заслужава прехраната си и така нататък. И събират се тия довици там, купуват една свиня 200 кг. Колят я и раздават на апостолите на този бут, но он я плеска и почват да печат пържолите. Но по едно време пържолите се свършили. И сестрите казали, ама ние не имаме повече пари за друга свиня. И апостолите изчезнали. Абе, бъдете мъдри. Дойде ли такъв? Защото идват най-различни апостоли. Такива апостоли съм чул, от че са идвали при бащата на брат Димитър. И казали, вие трябва да ни приемете. Защото ние сме апостоли. И трябва да ни нахраните и да ни, нали, послоните. Защото така някои без да знаят са приемали ангели. Обаче баща му казал, е хубави ангели с чебуците в устата, а те били с лули. Ангели, бе, дошли ангели. Затова бъдете мъдри. Бъдете гостолюбиви, обаче не бъдете наивни, като тия хорица там. Абе, как ще давате курбан, бе? Курбан и то свиня. Айде, агне, нещо да сте закланяте. Курбан. Така, знаете какво ни предстои. Само това искам да ви кажа. Да пристъпим с страх и трепет, защото аз съм свидетел, когато на времето при една господна трапеза Господ ми проговори и каза, че някои хора, които дръзват да вземат, с пренебрежение ще пострадат. И тия хора пострадаха и си заминаха. Аз не искам да казвам имената. Кажи им, поне да беха измили с чиста вода телата си. Поне. Идваше една тука полекина, мисля, че беше чекина ли по-. Не може да се миеме телата, защото не идваме от работа. Това не е толкова важно. Може да не си се измила, ама е важно. Всичко е важно. Всичко е важно. Искам и това да ви кажа за кръщенето, за кръстниците, със Святия Дух, че човека
трябва да бъде очистен от греховете. Святия Дух не влиза в сърце, което е пълно с грях. Няма да влезе. Това сърце трябва да се очисти. Има няколко неща, които чистят човешкото сърце. Първото е Словото Божие. Това Слово Божие трябва да се чисти и да се живее. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. Другото нещо, което чисти човешките сърца, е кръвта на Исус, пролята на Голгота, на кръста. И кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грех. И третото нещо, което чисти нашите сърца, е Святия Дух, който ни изобличава, който ни казва: не пипай, това е чуждо, не поглеждай тая чужда жена или чужд мъж. Не поглеждай, там ни изобличава. Но ако не слушаме, преди малко ми се обади един брат от Германия и плаче по телефона: съгреших. Съгреших, изповядах греха си. Прелюбодействах с омъжена жена. А той ме е чул да говоря, че в Левит мисля, че пише, че Исус син Сирахов, оня, който осквернява брачно легло, го очаква жестоко наказание. Жестоко наказание. Защото осквернява брачно легло. И хората си казват: ми голема работа, Бог милостив. И да, милостив е. И они, които са вършили такива дела, трябва да ги изповядат и да се молят и да викат: милост Господи. Защото дойде една сестра, мила сестра, нападат тя демони. И аз се питам: ти семейна ли си? Не съм. Разведен ли си? Не съм. Свободна си. Спали с семейен мъж? Да. Знаеш ли какъв голем грех си извършил? Еми, ако не бях аз, той ще си намеря някаква друга. Молихме се, викахме, плакахме и тя си отиде неразвързана. И няма да бъде развързана. Тя не знае какво е направила. Писанието казва: оскверняваш чуждо брачно легло. Ти, който влизаш в чуждо брачно легло, даваш ти си сметка какво правиш. Но Святия Дух трябва да ни изобличава за тия неща. Да се опомним, да се свестим. Ако сме го правили, да го изповядаме. И повече, както каза Исус на прелюбодейката: иди си и не съгрешавай вече. Вече не съгрешавай. И така, кръвта на Исус е достатъчна да очисти греховете на целия свят. Словото Божие ни чисти кога? Когато го четеме и го вярваме. Ако не го четеме и си държиме Библията, както този и бащата, това момиче, което почина, Библията му е в библиотеката. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не. Искаш ли да повярваш? Не искаш. Мисля, че на един от нашите президенти, покойници му, подариха 3-4 библии. И той ги взимаше и ги слагаше отдолу под масата. И накрая, за да ги успокои, да не му дава повече библии, казва: аз почитам и уважавам всички традиции, обичаи и треби в православната църква, но не вярвам на никакъв Бог. Ползват ли го тия библии? Това е Слово Божие, нали? Има 4-5 библии. Не го ползва. Не го ползва, ако не го вярва. Ако не го вярваш, не те ползва. И така, нека да си спомниме сега, когато пристъпваме към кръвта и тялото на Господ Исус, ако имаме
нещо против някого, от сърце да му простим. Ако знаем, че някой има нещо против нас, също да му простим. Да си спомним, защото има такива, които ще кажем, нали, аз казах миналия път, я нема, я сега тая сестра, дойде тук сестра Нора, явно усещала, че нещо става с нея и каза, моля ви се, простете ви, който има нещо против мен, простете ви, който съм съгрешила, против някой, който съм съгрешила. Тя се обади там около тъгла и каза, никога, никога не мате. За мен тая жена не е християнка. Не може да бъдеш християнин и никога да не прощаваш. И да пазиш, да пазиш оскърблението, да пазиш. Не може да го пазиш. Защо? И сега тя има проблеми. Има проблеми, има атаки от лукави. Има демонични нападения. Тя го изповяда пред мен. И какво се получава? Изпълнява се словото. Защо? Защото го четеме и не го помним. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеци, вашия небесен отец няма да прости вашите прегрешения. Няма да ги прости. Така че нека се огледаме около нас, има ли човеци, на които не сме простили, които са ни оскърбили, които не са от нашите, които са казали, тия се заблуждават там на болен ориван. Или нещо друго, или са ни оскърбили от сърце и прощавай. И тогава и Господ ще ви прости, и Господ ще ни прости. Имайте предвид, че аз за себе си говоря, че при много от случаите, когато мен са ме хулили и са говорили лъжи против мене, аз съм им дал повод. Аз съм им дал повод. Ако съм мълчал, няма да ме хули. Но по друга страна, апостол Петър казва, радвайте се за такава участ. Ако ви хулят заради Христово име, ако говориш и проповядваш Евангелието, може би казвам ви, че съм говорил на хора, които не вярват, а не трябва да им говориш. Като го видиш, че почва да хули и да мърка, спираш. Нема смисъл. Нема смисъл да се препира с такива хора. Исус проповядваше царството, вървеше, говореше, проповядва, който има уши и чува. Който е жаден, идва и пие. Това е. Който е жаден, идва и пие. На сила не може да ги направи християн. Сега искам да благодаря на Бога и на всички вас, които сте се молили за мене. Нали, краката ми беха страшно много отекли, сега са нормални. Вчера се будих, няма никакви отуци. Благодаря на Бога. Но през тия дни 6-7 дни не съм излизал от апартамента, един път излезнах да си пърла по кукадо. И разбрах, че за мен е най-важното да се доближа до Господ Исус Христос. Другото и проповеди, и служения, и каквото и да е, не е толкова важно. Най-важното е да се доближа до Исус. И да го чувствам близко до себе си. И като викна към Него, да ми отговори. Това е най-важно. Другото не е от голямо значение. Дали ще ходиш в православна църква, дали ще се кръстиш, дали ще палиш свещи, дали няма да палиш, дали няма да се кръстиш, дали ще ходиш редовно на църква, дали ще спиш в църквата. Ако Исус го нямаш, нищо нямаш. Нищо нямаш. Затова искам пак две думи да кажа за тия духовни кръстници. Когато човека не е очистен и в него има нечист дух и вие го карате да повтаря кръсти прости, знаете какво става? Война. Става война. И тия бесове песнеят там.
Затова, какво трябва да направи човек? Какво направиха апостолите? 3 години бяха ученици на Исус. След това Исус им каза: стойте в Йерусалим и чакайте, чакайте сила отгоре. А сега тия сестри ги пащат от улицата, викай сега кръсти пръст. И става бъркотия. Нито познава писанията, нито знае за какво се моли, нито знае. И стават бъркотия. Вие видяхте, един вторник как се търкаля тук едно момиче. Баща му вика, ми това е Святия Дух. И как ще е Святия Дух? Нали го видяхте? Да. Лезна тук по учени си, там лезна, легна по гръб. Рита, това Святия Дух ли му викате? Никакъв Святия Дух. Това дете е обладано. Това дете е обладано. Разберете ме, внимавайте. Внимавайте с тия кръстници, обикновено са сестри, които искат да се правят на големи. Човека трябва да бъде очистен от греховете, да бъде освободен, да изповяда греховете си, да коленичи в скришната си стайчка. И там, като почне от малко дете, какви ги е дробил, какви грехове е вършил, къде е лъгал, учители, родители, съседи, къде е краднал, да изповяда всичко и да вика: милост Господи! Молиме се за една сестра. И Господ не я изцерява. И Святия Дух не е изповядал един грах. Какъв грах? Всичко съм изповядал. И Святия Дух казва: крала е. Много е крал. Така не е вярно. Никога не съм откраднала нищо. Обаче Святия Дух продължава. Крала е цветя. Ао, верно е. Като минава по край градините и видя хубави цвета, оглеждам домакините, там ли съм, влизам вътре и си набера един букет и да минем. Жената краде цветя. Ама не може без разрешението на... Един ден аз си идвам от работа, там живеехме долу, имахме градина, много хубави цветя, имахме цялата градина без цветя. И вътре едно момиче бере, тук къса, там и аз: а, хванах ли те на мен? Моля ти се, чичко, моля ти се! Айде, добре, ела, добери си. Носи, ама ще питаш ли, дай така, това е кражба. Кражба. Друга сестра, краде. Какво? Не е верно. Крала е книги. Какви книги? О, да, да, вика, много книги съм крала. Отивам по книжарниците и вика, имаше там срещу военния клуб една руска книжарница, много голема книжарница. Не знам дали я помни някой от вас. Влизам вътре, вика, харесам си някоя, бум, в чантата, из вратата и така. Днес е една, утре една. Накрадох един клуб книги. Ама не може ми, сестро. Не може да крадеш, бе, ти си християнка, бе. И така. Това, и това, което мисля, че не е грех, прости ми Господ. И тогава Господ ще ти даде увереност, че ти е простил греховете. Ще дойде нещо върху тебе, както моя баща викаше, медовина. Едно нещо, което не може да се обясни, а като медовина. Това означава, че Господ ти е простил греховете. И тогава вече, когато ти е простил греховете, може да искаш и кръщение. Може да искаш и служение. Но докато си в греховете, не може да става. Не може да върви. Нещата не върват така. Това прави ли? Казвам ви това, защото ходим с Димчо по домовете и не може да си представите какви мърсотии са вършили наши сестри и брат. Като се разболеем опет, това прави, прави това, прави онова, прави това, прави. Изповядал го не съм, молели се не съм. Е, за това си на това дереже. Пето семейство се оказва, че имат проблеми, защото аз го казах това, в домовете си имат пистолети. Имат огнестрелно оръжие.
Святия Дух открива, че в тия дома, където има огнестрелно оръжие, без да имат право, без да са полицаи или войни, там има дух на смърт. И свърлете оръжието от домовете. Истината е, че на 10 ноември 1979 година раздадоха 900 000 единици огнестрелно оръжие на всички членове на партия. 900 000! Чувате? Да. Тие хора държат смъртта в дома си. Не знам дали помниште, в Разлог едно момче взема пистолета на баща си, воен и застреля сестра си. Помните? Цяла България. Не може. Християнино, за какво ти е това оръжие? За какво ти е огнестрелно оръжие? Виждате по Америка какво става с тия огнестрелно. Защо им са на комунистите 900 000 единици оръжие? Да се пазят, да не стане бунт, нещо и те да трепат. И свърлете ги, ако искате да оздравеят. Пети човек идва, моли ми се, получа инсулт. Вика от дядо ми, останал един пистолет, пази ми го дома. Е, за кого го пазите? За кого? Кого ще трепите с това? Ми некой може да дойде. И като дойде некой и го гръмнеш, ставаш убиец. И като станеш убиец, апостол Иоанн пише, че Святия Дух казва, убийците ще горят в огнената езера. И ти, християнино, убиваш човек и отиваш в огнената езера. За кого ти е това оръжие? По-добре е да те убият, отколкото убиваш. Защото като убия тялото, на душата нищо не мога да направи. Но ако убиеш ти, погубваш душата си. Затова огледайте си, вижте дали имате огнестрелно, пък аз ще кажа и хладно оръжие. На село дома имаше един ятаган, турски ятаган, дръжката с разни такива цвечета, нагласен. Чупих го и го пълних в един бир там да ръжда се. И ми трябва такова нещо. Огледайте се. Пети човек, пето семейство, отиваме в едни тук зона Б, пет ли беше там някъде. Цар, близо до цар Симеон. Децата пищат нощно време. И от дума на дума това, да не сте прави, да не се викали духове, това, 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 вика. Нещо оръжие, да викат, о, имаме пистолет. Може и да го видя. И аз го насочих срещу стената, дърпнах пулса. Па! А викам, ми се изтрепат децата такава. Имате ли какво? Е, ви вика да имаме тук някой мога да ни нападне. Как ще ви нападаме? Как ще ви нападаме, ей, християни? Новородени, кръстени Святия Дух, молят се и дома пистолет. И то зареден. И то зареден. Подарявате ли ми го? Подарявам ти го. Минахме по край реката Хуб, долу в реката. Ръжда се там. Чухте ли? Очистете домовете си. Очистете от идоли, очистете от книги, очистете от оръжие. Очистете от огнестрелно оръжие домовете си. Ако искате да сте живи и здрави. 219 са нападенията в университети и училища в щата. 219. Това лека по лека ще стане и България, ако не се опомни. И така, сънувах президента на Сърбия, че казва, трябва да свидетелстваш. И ето аз свидетелствам. Бех болен и оздравях. Благодаря на Бога, благодаря за вашите молитви, благодаря и така да се молим и за други. Наистина, чувствах, че съм бил много преуморен. Но поотпочинах си, сега благодаря на Бога съм. По-добре, благодаря му за това, че ми дава сили и здраве.
Ако имате нещо, въпроси към прочетеното слово, казвайте, за да не останеме в неяснота, но да се разясняват нещата, народа да знае какво прави. И ако дойдат такива апостоли и ви кажат да пренесете свиня, курбан, не им вярвайте. Не се пренася свиня за курбан. Това е подигравка. Има ли желаещи? Няма. Къде? А, кажи се. Малко по-силно, че аз, нали, знае, че малко не зачува. Това не може, тя си говори. Превеждайте ми. Повече с тези хора, как да чуваме? Те стават ли ни другове? Ние ставаме ли другове? Нищо не върхте ли ме? Не. Не. Чух, разбавляте нещо слово, това. Просто това ми казвам, когато сме благовестили, когато не ни разбират и стигаме до здравекрана, ето тирата, такива не ги поздравявайте и даже и ни ги допускайте. Стават ли ни врагове тези хора? Или ние на тек ставаме ли врагове? Как да се помирим с такива хора? Да, ще ти отговоря. Да. Защото... А когато става дума за наши врагове, за наши врагове, които са ни врагове, които ни хулят, които ни ограбват, които ни бият, речем или нещо друго, трябва да ги обичаме и да се молим за тях. Но когато става за враговете на Бога, Давид каза, всички врагове на Бога ги мразя. Не става въпрос за враговете на Бога, за моите врагове. Моли се за моите. Не мога да се моля за враговете на Бога. Разберете, аз съм ви казвал. Нали ме разбра? Да, разбрах, защото специално на мен една жена ми каза, всички вярят от тебе. Това много ме скърби. Ама сега си поддържам отношение с нея, но го помня, искам да го забравя. Казва, всички бягат от тебе. Ами защо бягат? Защото не искат да слушат. Те искат да слушат нещо, им да разкажеш вицове и да ги размиваш. Нали, ели клюки някакви, тогава ще слушат. И все пак има една покрутина тега, не е. Има още нещо, сестро. На времето сънувах един много интересен сън. Че съм пред едно училище и вътре училищния клас е пълен с офицери. Лейтенанти, майори, генерали, полковници. И учителя ме вика на дъската, дава ми една газена лампа и казва, обясни на офицерите какво значи газената лампа. И аз обяснявам. Газената лампа се състои от резервуар, в който се сипва горивото, газта. След това има регулатор на фитила, фитил и ламбено шише. Когато шишето е изцапано и да гори лампата, светлината е малко. Когато е чисто и фитила е добре регулиран, тогава светлината е нормална. Когато фитила е малко, тогава светлината е малко. Когато е много, лампата почва да пуши и пак не се вижда. Разбрахте ли ми какво означава пушене? Хващате някой слушател и като го подберете, искате цялата Библия да му разкажа. Какво ставаме тогава? Ами ставаме досадно. И хората не искат да ни слушат. Казваш му две думи, повярвай, примерно, човекът е болен, има проблем. Иди при него и му кажи. Извикай към Господа. Бог е обещал. Призови ме в ден на напад, и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш.
Извика бе човек, кажи, помилуй ме Господ. Ако извика, Господ му записва. Нали? Това съм сигурен. Казвал съм. По време на земетресението в Романия, всички човеци, които извикаха Господи, записай ги на небето. А който вика проклятие, записани са там, в Ада. И когато той извика милост Господи и Господ го чуе и го изцери или изпълни неговата молба, той човек ще дойде и ще ти каже, абе, ти ми каза така, така, ма какво да направя аз, да тръгна по този път. Ето и на Евангелие. Чети това Евангелие. И ако вярваш на това, което пише в Евангелието, ти си станал вярващ. Но не се дали от църквата, защото не може. Трябва да ходиш на църква. Църквата е Христовото тяло, Христовия организъм. И всеки човек, който се отлъчи от църквата, изсъхва. Не може. Той трябва да бъде на дървото, трябва да бъде клон. И по-натам, той човек, като почне да идва, почне да чете, то му става интересно. Разказваш му твоето свидетелство, как ти си повярвал, а не му изговаряш един куп приказки и да о, стига, стига, стига. Боже. Разбрахте ли? За съжаление, отиваме при... Не помня с кой бек, но отиваме при Елена Занкина, покойната. И там дошъл един човек, приятел на мъжа, и 3-4 сестри там, като го награкали, ама като го борат, ама се запотили, ама го борат, ама той се фанал за главата и слуша и се чуди колата. И аз си, млъквайте! Те млъкнаха. А вика не чуват, не виждате, че той човека не ми слуша. Не е благовестието. Една през друга се превърнат, не мога. Чакай сега. Искаш ли да чуеш, да разбереш какви сме ние, какви хора сме? Ама искам, ама това дето те го изговориха, аз не мога да го приема. Запомнете, не може едно дете в първи клас да му наговориш един куп приказки и да му обясняваш висшат математика. Не може да му обясняваш. И да му обясняваш, то нищо не разбира. Така е невярващият човек, той нищо не разбира. Той знае, че някаква сила, има някаква сила. Но тая сила му казват, нали, ние му казваме, Творец на Вселената, Бог. И така, когато те пита и му отговаряш, тогава вече нещата тръгват. А ти можеш да говориш, покайте се, повярвайте. Или виждаш някой, че е хули. Кажи му, човече, Бог поругаем не бива. Достатъчно. Достатъчно. Да се опомни да свести. И така. Молете се за... Тук има проблем. Някой твърдат, кой е господаря на жътвата? Кой е господаря? Еми Господ е господаря. Ще прати ангелите си и какво ще направят? Ще ожънат нивата. Обаче до тогава ние трябва да сееме, трябва да жънеме, трябва да жънеме как? Той знае. Оставиме се в неговото ръце и да бъдеме сърп, но не чук. Одея говорихме за чука и наковалнята. Чуковете са потрошни. На ковалнята си стои. Църквата си стои. И още чукове ще има, които ще блъскат по църквата, но няма да успеят. Църквата не се троши. Църквата е на ковалнята. Така че бъди сърп, но бъди и сеяч. Бъди комбайн, ако искаш. Защото нивите са озрели, а работници малко. Наистина, истинските работници са малко. Но въпреки това, едни проповядват за слава, други проповядват за пари, други с някакви други задачи, но слава на Бога, казва апостола, че Божието слово се проповядва. Слава на Бога, че се проповядва. Добре.
брат Христо, ти си наред. Това е продължение, което ти говориш, брат Петре, ама да се уточни. Жетвата, това е хора готови за повярват да бъдат спасени. За небесното царство. Да. Значи да. Господ говори тук, вижда пръснати, отрудени, и, ама не спасени. И работници малко, ти каза ангелите, верно, че и ангели, пише, че ангели ще изпрати, ама това хора, които да им благовествате, това ли са жетварите? Е, ангелите няма да благовестват. Не, за... ангела отдел... дойде в дома на Корнилия, ама става просто, кой отиде в дома на Корнилия? За вярващите, ние вярващите, като жетвари ще сме, когато благовестваме. Ама трябва да отиваме там, където ангела ни води и Господ ни води. Е, а да не отиваме там да се препираме с хората от препирлив дух, да доказваме, че ние сме по-прави от другите. Уточнихме. Води на Светия Дух. И второ нещо. Много интересно. Господар на жертвите е Бог Отец. Ама защо Той иска па да се молим? Без да се молим, Той ще изпрати ли жетвари? Той ще изпрати, но иска да станем ние съучастници в жертвата. Той може да си направи всичко. Господ може да си избере достатъчно количество хора, обаче, за съжаление, къде да ги намери? Къде да ги намери по времето на потопа? Колко души намери? Един. Един Ной. Содом и Гомор колко намери? Един. Лот. И заради него спаси и дъщерите му. А жена му послуша ли? Не послуша. И затова е толкова важно послушанието. Ние говорим и за това послушание, това, че не искаме да слушаме. Като каже Господ нещо, това не е от Бога. И после, какво стана с мен? Какво стана с мен? С мен стана това, което Господ ми каза, в 10 часа да си в леглото, ако искаш да не се разболееш. И аз 10 часа сега си легам. 1, 2, 3. 11, 12. Ако искаш да не се разболееш, какво е това? Непослушание. Непослушание. Изхвърли телефона от употреба. Една грамадна ръка фана телефона и го изхвърля. Изхвърли телефона. Не го изхвърля. Не го изхвърля. И от този телефон е целият тук се обрина. Целият лицето ми, главата ми и почна да ми бучи ухото едното, после другото. Е, това е непослушание. И Бог говори веднъж, два пъти, хората не обръщат внимание, и аз не обръщам внимание. Един телефон. Брат Христо вика, ще ти направим един с кабел такъв и ще го имам. Дух вика, ще ти дадем един такъв, дето няма нищо да ти стане от телефон. Защото за вас колко пъти ви молих и сестра ми и други, моля ви се, повече от 5 минути не ме дръжте на телефона. Продължават и вчера, и с нощи, 45 минути. 45 минути ме държат на телефона. Да ми обясняват, да ми доказват, да ми проповядват. И тогава, днеска, штрък, телефона не работи. А има хора, които искат да се обадят. Има хора, които имат нужда. Но за да оцелея, Бог ме предупреди. Ако продължавам да употребявам телефона, ще се разболея от рак на кожата на главата. Ако продължавам, 5-10 пъти ме предупреждавам. И аз пак, я да видя тази сестра, има да ви кажа нещо. И почва да философствам. Почва да ми обяснява. Какво било, що било и какво. И за това съжалявам, ама до тук е с телефоните. Едно предупреждение, второ, трето, четвърто, стига това. Добре, сега ще се молим. Ако има някой да прослави Бога, молиме се. И
извинавайте, едно казвам ви, най-близките ми, най. Те, които ме обичат, много ме обичат и ме държат по половин час, по един час на телефона, значи не ме обичат. Брати и сестри, нека се молим за внук ми Димитър. Бог да го освободи от цигарите. Благодаря ви да вярваме в неговата сила, ваша сестра. Димитър трябва да поиска Бог да го изцели. Да каже, искам. Нали твоя Димитър? Искам Господ. Тогава Господ ще го бъде. Димитър Ярчев се изцерее на очите, зъбите, устата, кухи на... Минах малко на плодова диета и беше чета без очила. Така че, брат Димитре, мини и ти малко на плодова диета. Опитай. Помага. За очистване на организма. Господи Исусе, помилвай моята сестра Цветанка. Зле страда от подути за червени крака. И Цария Божия, ти си едничка, тъй подкрепа сестра Розалия. Милост за сестра Цветанка, Господ да се докосне. Ето аз ви казвам, краката ви беха подути, като ви тисна така, но тук ми влиза вътре пръста по краката. Слава на Бога, сега няма нищо. Но благодаря ви на вас, вие сте се молили и аз се молих. И Господ действа. За освобождението на Даниел от дух на национализъм. Тук искам да ви кажа две-три думи, защото много хора се забърквате. Не е само въпрос. Какво значи национализъм? Човек, който обича своята нация. Много я обича. Обаче, ако той е християнин, ще обича своята нация и ще уважава всички останали нации. Всички без изключение. Защото от всеко племе, народ и език, Господ ще си избере своя наследие. И ние не можем да мразим някоя нация, която Господ ги обича. Сега срещам някои братя. Нали, има българи, русофили и русофоби. А русофилите вярват, че всички руснаци са добри. А русофобите вярват, че всички руснаци са лоши. Прави ли са? Ами едните и другите лъжат. И лъжат. Същото е в църква. Също. Има добри руснаци, има и лоши руснаци. Има добри украинци, сега пък има друга мода. Всички украинци са добри, всички руснаци са лоши. Ами не е верно това. Има лоши украинци, има лоши руснаци. Има добри украинци, има добри руснаци. Това е национализъм. Да почиташ едните и другите. Не, само ние сме важни, нали? Само ние сме, българите. Ама има ли лоши българи? О, има. Има ли добри? Ами има. Има. Християнството се състои от три основни вероисповедания. Православни, католици и евангелски християни. Има такива шовинисти по църквите, които казват, само православните християни са истински. Православните християни са истинските, а евангелските и католиците са лошите. Вярно ли? Ма не е вярно. Има православни християни убийци. Ето, свещеника на Неврокоп е застрелял митрополит Борис. Той е бил православен свещеник. Убиец. Лош. А митрополит Борис мъченик. Добър. Защо? Защото е бил много добър. Бил е много добър за това.
Същото е с католическата църква. Има добри католици, има лоши католици, има добри евангелисти, има лоши евангелисти. Има лоши евангелисти. Така че се молиме Бог да го освободи. Това е дух. Това е дух фарисейски. А Исус каза, преди всичко се пазете от фарисейския хват. А той фарисейски казва, ние. Ние сме. Ние, а другите да мрат. И другите ще ги почитаме, ще ги говорят. Обичай своята нация, обичай своя народ, почитай и другите народи. Аз съм минал по този път. Господ ме освободи и ме изцелил много трудно. Аз мразя германците. Ето, изповядвам. И тая омраза е дошла от филмите. По филмите кръстосали крака славите с автоматите, тия и още баща ми малко ме е настроил, защото е бил на враждебна там на летището, нещо е служил и дойдоха века едни германци, натовариха им бомбите и те отидаха и сипаха бомбите в Белград и се върнаха и искат на командирите, викат, още един път искаме да дойдем. А на мене ми идва да го фана да му откъсна, вика врата на това. Къде е тръгнал да трепе хората? Къде е тръгнал този германец да трепе хората? И така бех настроен. Бог ме прати три пъти в Германия и видех, че не е така. Не е така. Има добри германци. Пътуваме във влака. И се заговорихме с едни момчета, германчета, но на трети ден трябва да смениме влака. И те казват, искате ли да ви разведем из Дрезден, да видите някакви забележки? Да, искаме. И като слезнахме в влака, те казват, а какво предпочитате? Да отидеме на ресторант да хапнем, защото е обед, или да разгледаме града? И аз викам, еми ако може и двете. И те, добре, и двете. Отидахме, ама ние не имаме пари вече и си поръчаме по една супа, по едно такова. Абе, вика, взимайте ме, абе, яжте ме хора. Не, не, ние. И накрая тия германчета, млади момчета, сметката е наша, ние плащаме. И после викаме, абе, как ни се ядеше пържовка или нещо. Еми, не мога да ги забравя тия германчета. Германци! И после ни разведаха, ето тук стоят от бомбардировките. 100 000 жители на Дрезден са били избити от бомбардировките по време на война. 100 000 такива цивилни граждани. И така Бог ме освободи от омразата към германците и видях, че те не сте са хора точно като нас. Такива са като нас. Човеци. Намразих арабите. Войната, 6-дневната война, а понеже па и тия нашите пълъжаха по вестници, радио, египетските военно-въздушни сили свалили 100 самолета на Израел. Оказа се, че израелските въздушни сили са разрушили, унищожили 400 самолета на Египет, а египтаните са свалили 19 и аз се съмнявам дали са били египтани или са били такива руски инструктори. Защото Господ допусна после да отида да се срещне и с инструкторите и да се срещне и с Калоянов, редактора на работническо дело от Египет и му каза, защо лъжиш, че са свалили 100. И вика, ако не излъжа, няма да съм повече редактор на работническо дело. И седнах в завода и си говориме с арабите. Абе, вие защо мразите евреите? Абе, кой ги мрази, бе? Кой ми интересуват евреите? И що стреляш там по евреите? Ма ти чуваш ли се? Идват, товарат те, обличат те като войник, товарат те на камионите, пращат там по стени и оня там ти е враг. Оня ти е враг. Защо ще ги мразя? Кво да ги мразя? Отиваме в един магазин, трима българи. Единият вика, сега ще ги изплашим. Ти стой на вратата, аз на касата, аз ще да кажа на продавача,
Отива той, вика, ние сме евреи. И те, вика, те се смеят там. Е, какво като сте евреи? Какво като сте евреи, бе? Аз продавам румънско сире. Ако имаш пари, ще ти дам. Ако нямаш, айде из вратата. Не се оплашиха хората. Не се оплашиха. А тука ни напият главите, арабите мразят евреите, евреите мразят арабите. Отивам в Израел, питам моли, а вие мразите ли арабите? А какво ще ги мрази, ми вика, е там е границата, оттам са араби, от тук сме евреи. По време на войната, арабите беха, палестинците беха в синагогата и се молеха Аллах да им даде победа на техното оръжие. Обаче не им даде победа. Не ги закача. Обаче те постоянно рова. Е, за какво да ги мразат тия хора? Какво да ги мразат? Египтани специал. И какво се оказа? Че в Египет живеят 8 милиона християни. А сега брат Христо каза, че са 9 милиона. 9 милиона мои брати и сестри египтяни, които ги взривяват в църквите. И аз ги мразя. Е, защо? Защо? Защото не са евреи. Защото не са българи. Как ще ги мразиш? Един египтянин там ме покани на цветница на гости. На цветница носят едни огромни такива, е такива палмови клони. Всеки наранят по един клон и си носи и слага на масата и кани гости на цветница. Покани нас българите, нахранени, напойни. Абе, човек, викам ти, мюсюлманин ли си бе? Не, вика, аз съм християнин. Ама има ли араби християни? О, ми има, вика. Ти има 8 милиона. Разбрахте ли ме? Така че, Данииле, дай да мразиш хората, и едните и другите. Моли ми се, ето сега. Снощи не знам дали чухте една вечер. Сега руснаците били така, едни брата ми, по телефона ми бъдат. Така ще цъпне Русия, така ще стане, не знам кой ще стане руснат, тия украинци са, не знам какви тия са предатели, не знам. Абе, не е така, бе, моето момче. Има добри руснаци, има и лоши, бе. Има добри украинци, бе. Не се бъркай в това, бе. Лъжеш, бе, братко. Лъжеш и не може да оздравееш сега. Не можеш да оздравееш, защото лъжеш. Е, кой искаш да кажа? Какво да ти кажа? Те сега са много добре. Русия цъпти и с нощи пъти. Вика преди миналата година 40 милиона са под линията асистент мини, какво беше си казваш? Да, под линията на бедността. 40 милиона в Русия гладува. А те са много добре. Те са по-добре от всички. Не са по-добре. Аз съм съгласен, нали, и с Путин и с другите управници се стараят да ги извадат от това състояние. Ма не дай да фалиш нещо, което не е вярно. Което не е вярно. Истината е за България също. Ще направим България рай. Е, направихме, аз сме на последно место в Европа. Кой да правим това е? На трето, четвърто место България била 39-та година и това ми го казва комунист, посланника в Чили. На трето, четвърто место България била в Европа. Сега вика Чили е същото състояние, както беше България. Обаче нещо ще стане в Чили. И стана. Почна да се трепат, разделиха се, почна революцията и е, това е резултата. Мисълта ми е, внимавайте какво говорите, защото когато кажете, че всички руснаци са добри, вие лъжите. Когато кажете, че всички украинци са добри, вие лъжите. Когато кажете, че всички турци са лоши, вие лъжите, защото има турци добри. Сега, около освобождението. Около освобождението, какво да ви кажа? Гледах едни момчета, турци, носят знамето на Левски. И вика, ние обичаме Левски. Левски ни обединява. Знаете ли защо Левски обединява толкова много българите? Защото е бил голем революционер ли? Защото е създавал такива революционни комитети? Защото е обесен или нещо за друго?
Защото е живял непорочен живот. Запомнете го това. Затова Левски има такова влияние. Защото е живял непорочен живот. И той професор... Какъв беше? Божидар Димитров. Не може Левски, здрав, прав човек, да не е имал любовници по манастирите. Абе, чуваш ли се, какво говориш? Устата ти говорят против тебе. Не може. Това съм чул на сън. Видах как Левски слага една голяма погача на вечния огън, там до църквата Света София. И чух от небето глас. Той обичаше своя народ и доказа, че обича народа си, като умря за народа. И няма по-голяма любов от тая, некой да даде живота си за народа. И Ботев е дал живота си за народа. И опълченците са дали живота си за народа. И всички тия знайни и незнайни, вечна им памет, Господ ще ги прецени. Той ще ги сложи за неговата везна. И затова, като бехме там в брат Христо, помни сигурно в Студентски град, станаха двама души, Димитър Такашев и кой беше там, оля, под Гайдари. Ти ли бе, млъквай, ти не имаш право да проповядваш. Ти си казал, вика, че Левски е спасен. Така ли? А вие сте по-големи от Левски двама. Айде сега двамата вие и аз, тримата, да се помолиме с молитвата на Левски. Стоян Заимов и те имат калото, Николай Хайтов и записал тия неща. Една пролет, като минавали под връх Свети Никола, знаете ли, че върх Свети Никола сега се казва Шипка? Да. Под Шипка минава. И точно там Левският коленичът дигнал ръцете си нагоре и извикал: Господи, събуди тоя заспал народ и помогни ми да разчупа оковите на роба, пак тогас, ако искаш, вземи ми душата. Айде ви, братя, да се помолим. И те хоп, седнаха си. После ги питам: а що си седнах? Ама това, вика, е много страшно. Е, колко е страшно? Къде си тръгнал да се сравнява с Левски? Къде бе, човече? Къде? И ето неговите думи са пророчески. Николай Хайтов е комунист и ги е записал ти. И сега по радиото слушам. Матей Меткалото, това взаимо, не знам кои, искат да представят Васил Левски като вярващ, за да го причистят към вярващите хора. По радиото му говори. А той е бил замонашен от Бойчо му и след това е парил разното и е заразал вярата и е станал революционер. Така ли е станал? Това свидетелство, което Николай Хайтов го е записал, има едно свидетелство на Иван Вазов. Поп Тодор от Златица отива Вазов и го пита: чух, че ти си изпладал Левски. Какво стана? Пашата ме извика и аз се оплаших да не ми и мен да ме арестуват. Отидах при него и пашата каза: папа се пети, виж по вашия закон какво ще направиш с Тогова. И аз отидах при Левски. Левски поиска да се изповяда. Беше склонен да се изповяда. Изповяда се. Причистих го. И той ми каза: дело, попе, споменувай ме в твоите молитви с името Дякон Игнатий. Запърли ли е раз? Запърли ли го е расото? Защо? Защо ви се иска да го изкарате Левски, че е антихрист? Защо? Да прилича на тях. Да прилича на тях. Не може. Бил е християнин човек. Левски е бил учител в Карлово и обучавал деца на родолюбие.
Добре, между другото, това отклонихме се, но да си спомним и за тия наши мъченици, благодарение на които сме свободни, благодарение на които може да се събираме тук, да се молиме, да изповядаме вярата си, да четем Божието Слово на български език. И да търсиме общение с Бога и да се доближиме по-близко и по-близко до Него. Но, пак ви казвам, сега, когато се молим, огледайте се. Огледайте се дали има човек, на който не сте простили, защо това ще ви пречи на молитва. Дали има човек, който е против вас и ви прави номера или нещо друго, молете се за него. Сестрата пита за кои врагове. Ама не се молете за враговете на Бога. Тия, които хулят Бога, не се моли за тях. Няма да стане. Аз съм ви казвал. Ето тук може да има нейни привърженици. Така разбрах за враговете и си написах един списък от Народно събрание. Всички, цялото Народно събрание, почвам наред да се моля. Благослови това, благослови она. И като казах, благослови Нора Ананиева. И е тук, като ми изрита нещо и сега това как още не ми е. Болим. Добре, добре. Защо? Тя е враг на Бога. Те са антихристи. Какво се моли? Разбрахте ли ми? За кои врагове става въпрос? За моите лични врагове. За моите съседи. За тия, които са ме предавали. И нека спреме с тия много хитро. Лукавен е заплел с тези информатори. Чете се, търси се, рови се по интернет. Кои пастири са били информатори? Какви са били? Айде да спреме с тези информатори. Не разбирате ли, че умишлено ни настройват срещу наши брати и сестри, митрополити, пастири и така нататък. Ами вербовчиците къде са? Тия вербовчици какви света, вода не напитали са? Тия, които са ги вербували, тия, които са ги преследвали, тия, които са издавали заповед, да ме отроват, да ме нахранят си до топи, тия, които са го направили, те са светци. Верно е. Предавали са ме. Е, какво от това? Мислите ли, че не знаеха държавна сигурност, къде живеем, на кой етаж и кой апартамент? То всичко се знаеш. Е, и какво като са казали, Петър Велев живее в Младо Седи Кос. И какво от това? Нищо. Какво от това? Затова спрете, не се занимавайте с тези работи, защото се наесваме, настройваме се, това е задача на дявола сега. Раздели и владей. Раздели и владей. Какво трябва да им кажем ние, които мен са ме предавали? Защото Румен Николов, той го познава и каза, идват тук и пишат против теб тонуци, един пише едно, другия пише друго и аз не знам коя е истината. Абе, какво толкова имат, толкова пишат толкова тонуци против? Какво им бъркаш в очите на тия хора? И чуйте какво казват над майор Николов, имаше някакъв по-голем, защото той, каквото каже оня, това мълчи. Или полковник, или подполковник. И той казва, ние нямаме нищо против да се събирате, да се молите за болни. Ние нямаме нищо против. Стига болните да оздравяват. Пред Бога ми го говоря. Това ми го казаха следователите в държавна сигурност. Стига болните да оздравяват. Обаче, има едни ваши братя, които са поискали от комитета по вероисповеданието да забраним вашето събрание. И комитета иска от нас да забраним събрание. Вашите братя, не ние, вашите братя иска да забраним. И аз казвам, аз ги знам кои са тия наши брата. И той стана и обърнах му се очите, виждам само белото. Как можеш да служиш на тия?
И така, какво да правим? Прощаваме им. Защо? Ама не мога да им проста за това, че се забранили събранието. Защо? Защото те не воюват против Количев и против мен. Те воюват против Божието дело. Те знаят, че там ставаха и царели. И нарочно го направиха да забранят това събрание. Те ги вкараха в затвора, мен ме гонат някои пъти и се стараят да ме ликвидират. Две автомобилни катастрофи, три пъти ми тробят. И Бог да ги благослови. Всички, които са го правили. Но това, което са съгрешили против Господ, няма как да им проста. Нали? И Самуил каза, синко, ако човек съгреши против човека, ще се помолим за него и Бог ще покаже милост. Но ако някой се греши против Господ, кой ще се застъпи? Кой ще се застъпи за него, когато греши против Господ? Затова да внимаваме да не грешим против Господ. И така, ние ще се молим за тия хора, Бог да ги благослови и помилва. И така, бъдете милостиви, за да бъдете синове и дъщери Божи. Ако не прощаваме, и на нас няма да ни се прости, да знаете. Молитва за довършване на жилището и разрушаване на всички спънки и проблеми за него, за съвършено изцеление и чистване на сърцето, мъдростта, сърцето, мъдрост, любов, изправяне на пътя Диана. Амин. Брати и сестри, моля ви да се молите за синът ми, Борислав. Бог да го върне жив и здрав от Бургас. И да пази живота ми. Моля Бог да опази и дъщеря ми Мария и ожива. И да опази живота от лукавия. Моля Бога да направи чудо в домът ми, бутонец, като тръгнах, забравих да изключа котлона печката. Моля Бога да направи чудо, да няма пожар в дома ми. Предварително благодаря Бога за чудото, което ще направи. Ами, сестро, внимавайте с тия котлони. Господ да даде, да ви опази. Милост Господи за цялото ми семейство, за духовно, физическо изцерение на Йордан от наследствената обремененост и цери това на пузата Мариана, Светелина и Ангелина. Анелия. Амин. Благодаря ти, Господи. Анелия, не Ангелина. Да се молиме за Румен, инсулт, Мариан, да се изправи на нозете си, Валентина, сяда вече на леглото, да стане краката и да изцери Господ. Брат Васил, до съвършено изцерение, на голямо подобрение. Румяна, за съвършено изцерение. На Елия, Емилия, Радостинка, Йоана и Роси Ганева да изцери щитовидните им жлези и брат Йордан, който вече прочетах. Ако има някой да прослави Бога, имате думата. Ето ги тук калешките, ще ги представим пред Бога. Той знае всичко. Благодарим на Бога за добрата зима до сега. Сега да няма възможност за купване, беше добре. Няколко деля беше малко студено, но просто пак показа милост.
Ами Господ, видите, че в събота прави да е по-топло. Ами чува ли Господ? Чува ли? Говорим да има подходящи природно-климатични условия, дъжд, слънце и той си знае кога как, за да имам хляб, за да не чувствам проблеми за сиромаси. Има 20 няколко загинали обаче от студовете. Ами, Панчо, какво да кажем за загиналите? Това, което Исус каза на юдеите. Мислите ли, че тия Галилея ни беха най-грешните да загинах? Не, казвам, но ако не се покаяте, като те ще загинат. Мислите ли, че они 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги изби, беха най-грешните? Не. Но ако не се покаяте, като тя ще загинете. И евреите не се покаяха и загинаха. Загинаха. 1 500 000 души са загинали по време на юдейските войни. 1 500 000. Защо? Защото не се покаяха. Не искат да се покаяха. Така и с българите. Ние си говорим и ние си говорим, дето вика брат Димитър, ако ми пееш пенкиле, ти си като един добър, вика, такъв музикант, свириш им, пееш им и никой нищо не изпълнява. Имам една сестра, с която имам 4-5 предупреждения и накрая тя е явно Господ и е проговорил. Направи го. Какво да направя? Това, което ти казвам. Направи го, обаче гордостта е голема работа. Гордостта... И не слушаме. И оттам не идват проблеми. От непослушанието. А непослушанието е равно на магиосничество. Така казва пророк Самуил. Това е положението. Друг, има ли някой да постави? Кажи, сестра Саша. Искам да благодаря на нашия Господ за това, че преди няколко дена вървях, още не беше паднал снега. И си вървях по улицата, говорех в едната ръка, държах телефона и говорех по него, в другата ръка си държах чантите, така както си вървя и си говоря по телефона и не съм видяла пред мене, дупка имаше и аз не съм видяла, стъпвам на криво с левия крак, вместо да падна на ляво, Божия намеса, падам надясно, без никакви сериозни наранявания, така съвсем лекичко, на колене, колата, така съвсем лекичко и в един момент се озовавам на земята. И аз говоря с мъжа ми, казвам, чакай, че падна само да видя дали ще мога да стана. И затворих телефона и ставам, благодаря на Бога, нищо ми нямаше. И си имах предвид, нали, че наляво можеше и глезна да си щупа и всичко, и си пътя килограми, можеше много сериозно да пострадам. Благодаря на Господ, че Господ ме опази. Ами внимавайте, защото от Пирогов казаха, не знам колко хиляди вече са посетителите. Кажи, сестра Бойке. Аз искам да отдам слава на Бога, защото показа голяма милост към мене. В началото на февруари се записах да присъствам на един митинг против Цариградската конвенция, Истанбулската конвенция. И не знам това национализъм ли е какво, но много, много се гневях, когато прочета някакъв, нали, нещо за тая конвенция. Просто от дъното на душата си съм се възмущавала и се записах. Но какво се случи? Точно на 28-ми деня, когато аз трябваше да бъда там на площада, не знам дали се е състоял този митинг или не, но на 28-ми сутринта си отварям очите и изведнъж започва света да се върти, цялата стая се върти около мен и аз не мога да стана. Нямам... Не знаеш какво става. Не мога да пазя равновесие. И така беше през целия ден. През целия ден някъде след обяда към 4-4.30 вече си легнах, защото трудно ми беше да издържам.
Викам, Господи, какво става сега? И така нека полета, на другия ден сутринта, се събуждам, нищо ми няма. Абсолютно нищо. Съвсем нормално, станах си, свърших си делата и така разсъждавам. Първо се сетих за това предупреждение за телефоните, което брат Петър ми е казвал не един път. Викам, аз не говоря чак толкова много по телефона, за да бъде това някаква реакция на организма ми. И след това се сетих, Бог не обича да участваме в такива мероприятия. Сетих се и за един случай, който ми е разказвал брат Петър, когато е отишъл на един митинг, какво му е казал Господ. Викам, значи това е. Бог просто ме е предпазил, Бог не обича да присъстваме, ние сме християни, нашата сила е в молитвата и нашата работа е да се молим. Благодаря на Бога. Кой знае как щях да загася, когато пришла на този митинг, както съм бързо лека или емоционална. Благодаря на Бога. Нямаме работа там. Защото ще заприличаме на ония, които викат разпни го. И после ще бъдем разпънати. Нямаме работа по митингите. Разпни това, разпни оня. Ама дали е истина това, което се говори там на трибуната, какво ще чуеш там? Какво ще чуеш на митинга на Шан Бидин? Без Бог, без Господар, България ще стане рай. Ще стане друг път. Без Бог и без Господар ще стане бъркотия. Това ще стане. И ти седиш там на този митинг и слушаш. Другия митинг е смърт на комунистите, анатема на всички комунисти. И какво правиш? Ставаш се участник. Ставаш се участник. И веди ли, и таки ви други. Това ли искам, Господ? Или други да се анатемост? Отивам на брат Цецо на гости в Криводол. Той отиде да търси леля си, защото отидахме за нея да се молим. И питам баща му. Гледаш ли какво правят тия в Народното събрание? Той вика, абе брат Петре, как да ги гледам, бе? Абе боли ме сърцето, бе. Българи злобеят срещу българи. Какво е това, бе? Един обикновен селянин с основно образование. Българи злобеят срещу българи. Това ли трябва да прави? Да злобеем. За нас християните е забранено. Ако мразим един човек на планетата, вече злобеем. Да знаете. Един. Не може да го мрази. Защо? Защото той има душа за спасение. Защото за него умрял Исус, е платил цена. Платил е цена. То е много сериозна цена. И затова тия човеци, които не искат да повярват, които хулят, каза сестрата, не ги поздравявай. Които хулят Бога. Които идват и хулят и говорят подигравки и хули. Отстранявай се. Това е. Не може. Не може да ги промени. Ако можеш и така, това, което ние може да кажем е покайте се. Покайте се, братя. Покайте се. Това е. Тогава България се промени. Когато народът се покая, когато спрат да крадат, когато спрат да лъжат. Защото е страшно Словото Божие. В огненото езеро са всички лъжци. Всички. А може да си представите колко народ лъже и маже в България. Като почнеш от детската градина, учителите, възпитаните, лъжат децата, гимназията, човек е прозел от маймуната и така на и лъжат, мажат. И накрая, оле-ле, какво стана с мене? Брат Димитър знае в Разлог, едно момиче там, излизаше тук нещо. Те е таколкото цяла лапа. Майката учителка. Какво си учи биология? Учил ли си децата, че сме произлезли от маймуните? Ми такава е програмата. Еми такава е програмата, ама вече ще трябва да спреш. Ако искаш детето ти да оздравя. Такава е програма.
отиваме в... Детето се оправи, брат Димитър го е видял. Направили са му само такава, той е момиченце, пластична операция. Отиваме в... Не разлока, къде беше? Децово, село Децово. Православната църква ще правим. Има ли учители тук и учителки? Дигнаха ръце там. Трябва да се покаяте. За кого се покаяте? Вие сте учили деца, да човек е пръздел от маймуни. Еми така е програмата. Ама така е програмата, всички лъчи ще бъдат погнато езеро. Една от тия сестри, ядоса се, взима си бастуна и си отиде. Другите обаче останаха и ви, какво да направим? По мирния договор, отричите си и кажа, Господи, съжалявам. Верно, че беше такава програмата, обаче аз съм се окънал и съм лъгала децата, че сме произлезли от маймуните, като знам, че Господ е сътворил вселено. Добре, а си изправи. А, има ли друг някой? Кажи, Паржо. За Иванка за възстановяване от инсулт. Кой? Ивана се казва. За възстановяване от инсулт. Възстановяване от инсулт. Добре. Когато се отричаме прощавам от сърце на всички човеци, прощавайте, ако се сетите за някой чрез тело прощение, прощавайте. Сестра Розали. Кристина да покаже милост, защото много боли е стомаха и често го връща. Кристина има проблеми в стомаха. Господи, ти си сърцеведец, ти знаеш всичко, ето тия пелешки са ти известни. Преди да бъдат написани, ти ги знаеш и затова ние те молим да погледнеш милостиво към тях, да помилваш тия хора, да покажеш твоята преголяма милост и любов към грешните човеци. Тия, които имат нужда от изцерение и цери ги, молят и също така тази сестра да намери къщата си опазена, това е котлон да не предизвика пожар. Помогни и да се прибере жива и здрава Бутонет. Молим и ти за други, които са без квартира. Молим и те, Господи, за Петя, за пълно изцерение на очите и крака й. Молим и те за Кристина и цери стомаха й. Освободи от този дял, който измъчва. Молим и те за брат Иван и стра Мария и целия им дом. Молим те за Димитър Ярчев и цери, Господи, очите му. Молим те, Господи, за този брат от Германия, помилвай го, той се кае сега, сили му дай, да се покае, Господи, и да спре с греха, за да не погине душата му. Господи, смили се за Мартин и цери краката му. Мили се за Валентина и цери краката и да стане на краката си и да прослави името. И цери Васко и възкреси го и цери го и стопи това образование в тялото, да изгори това образование и той да дойде и да свидетелства от голямо събрание. Молим те за Калинка да я цериш съвършенно, да я помилваш и майки да я цериш, да ги укрепиш. Дяволе, махай се от това семейство, в името на Исус напускай. Милост, Господи, за Твоя народ, за Саша, нейните деца, молим те за Първоредка и нейния син, за Симеон, разуми го, за Кирил, за Владимир и малкият Кирил. Господи, освободи го от демона на хазарта, за Елена, майка му, помилвай я. Молим те за Гинка и нейния внук. Димитър, освободи го. Освободи го от лукавия. Милост за Николай, Господи, дай пълна победа в живота му. Промисли за бъдещето му на сестра Цецка. Молим те и за Николай, на стара Марта, освободи го от бесовете. Милост за Кристина и цери стомаха и
освободи от всяко зло. Молим те за Лили, за Антонио. Молим те за тия сестри, които имат проблеми с щитовидните жлези. Елия, Йоана, Радостинка, Емилия, Роси Ганева. Моля ти за всички епетия и цари щитовидните жлези. Помилвай ги, Господи, и поведи ги. Наистина лекарите казват, че трудно се лекува, но за тебе не е трудно, ти изцеляваш всяка болка и всяка немощ. Милост за Румяна, Господи, помилвай я, възкреси я, тия и цари я върна от смърт в живот. Тя пожела само да отгледа детето си, че повече от 30 години. Сега отново има проблеми. Благодарим ти, че даде сили да захвърли цигарите. Моля те да й дадеш сили, Господи, и да й предеш вяра, придай вяра. Направи Словото Божие, Господи, да бъде сладко и целително в живота й. Моля те, дай жажда за Божието Слово и за Божиите откровения. Господи, помилуй ни, мини сега от човек на човек, от сърце на сърце. И каквото неискрено и лъжа виждаш в нашия живот, отстрани го от нас. Помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Ето ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Стоиме в София и чакаме сила отгоре. Изпрати сила отгоре, Отче Святи и Брат. Халилуя! Изпрати сила отгоре върху Твоя народ, Господи. Да се разпръсна от враговете на Господ Исус Христос от живота. Мир и радост дай в домовете ни, Господи, здраве и целение на Твоя народ. Милост, Господи, за народа. Амин. Милост за брат Тимчо Дергана, за Ваня и Димитър, за Неделин и целия му дом. Милост за брат Панчо, Господи, помилвай го. Милост за брат Панталей, за Христо, укрепи здравето на Панталей. Благословите ми, нашия мир, дай в живота им. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята изцелителна сила да мине от темето на главата ни до пръстите на краката и ръцете. Да, Господи. Молим Ти, Душе Святи, със силата на изцелението, действай в това събрание. И те молим и в името на Исус, изцелявай и премахвай главоболия. Да, Господи. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай гърла. Амин. Носоглътки. Изцелявай бъбречни заболявания. Да, Господи. Изцелявай панкреаси. Алелуя. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Алелуя. Изцелявай стомашни болести. Амин. Изцелявай генитали. Изцелявай талаци. Да, Господи. Изцелявай кости. Да, Господи. Изцелявай стави. Амин. Изцелявай кожни заболявания. Алилуя. Молим те, Господи Исусе, ето ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ у народа. Молим те, изцелявай душевни заболявания, развържи, освободи тия, които са измъчвани от такива заболявания, пусни ги на свобода. Благодарим ти, слава да бъде на името ти. Да, Господи. Милост за този народ, Господи, милост за народа ни. Ето днес България празнува освобождение от османско робство. Нашия народ има нужда да бъде освободен от греховното робство. Да, Господи. И затова те молиме за работници на нивата и на жътвата, които да сеят семето на Евангелието в душите на този народ и то да покълне, да цъпне, да върже и да озрее за вечен живот. Милост за нашите близки, роднини, приятели,
Да, Господи. Които са в България, които са в чужбина, там където са, помагай им, пази ги от всяко зло. Амин. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти. Сине Давидов, слава, чест и поклон на името ти. Чуй молитвите ни, изпълни ги в сила. Алелуя. Сега искаме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свято името твое, има бележка, да бъде царството твое, да бъде волята твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни доведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Исус Христос, Сина на Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезен от небесата и се въплатил Дух Светий и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страдах и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, жив творящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Обричаме. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за моите грехове, умрял за моите грехове, на Голгота на кръста, на Голгота на кръста, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш всичко каквото съгреших, всичко каквото съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, от сърце прощавам, от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш, моля Те и Ти да им простиш, обичам и почитам моите родители, обичам и почитам моите родители и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете, но се отричам от греховете, от неправдите, от неправдите, от беззаконията, от беззаконията, от пороците, от пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието и замени го с благословение, и замени го с благословение,
Защото ти като увисна на кръста, защото ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничества, магьосничества, заклевания, заклевания, моля те да ги разрушиш, моля те да ги разрушиш, защото е писано за теб, защото е писано за теб, като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя дом. И разруши делата на дявола в моя дом. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя народ. И разруши делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Които ти имаше преди да се създаде света. Която ти имаше преди да се създаде света. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи всякаква демонична връзка на лукавия с моя дух. Унищожи всякаква демонична връзка на лукавия с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари душата ми, и цари тялото. И цари душата ми, и цари тялото. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Господи, молим те за тия дрехи. Ти си казал, че всичко в Божия дом се освещава от този, който го обитава. Ние вярваме и знаем, че тук в този молитвен дом обитава Святия Дух. И затова те молим да осветиш тези дрехи, да ги подпечатиш с невидимия Твой печат. И когато бъдат поставени върху телата на болните и страдащите, лукавите сили да побегнат от духа, душата и телата. Болестни духове, нечисти духове, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядваме, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на болните, да напуснете телата им, да напуснете душите им, да напуснете духовете им, да напуснете домовете им и да отидете там, където Бог е определил място за вас. Да, Господи. Молим те, Исусе, помилвай ги и цари ги и благослови ги. Амин. Амин. Хвали. Да. Има ли друго? Няма, ако има видение.
когато се молеше за нашето здраве, дойде благодат. За кое? За здравето на всичко. Да. Да се махне това, да се махне това. И пак за тези сестри, които са с щитовидната глеза, пак я виждам на колана, чук и пред на коланата един такъв като сив гълъб и чук като ли удра по опашката на гълъб. Сив гълъб. Мира! Пазете си мира! Гълъба е символ на мир и нещо опазите като трока. Така за бележките. Виждам един гълъб кацнал тук на амбона. Приемете ги с вяра. А тия, които ги приемат, бележките, които са ги изпратили, да вярват това, което са го писали, че Господ чува и изпълнява желанието. За брат Иван и сестра Мария, пак ми се повтаря това изречение. Няма мир за нечестивите, освен това върху входната врата. Виждам сложен проглъгален черен плат, както когато има умрял човек и слагат или плат, или некролог. Абе, страшна война е там, сестра. Йорданка, не знам какво става. Проблем с щитовидните жлези. Проблем на тия сестри с щитовидните жлези. Виждам стар бял трабант от най-старите модели. Има някакви стари грехове, които не сте изповядали и сте забравили. Стари вражди някакви. И така сте ги замазали. И трябва, ако се спомняте, да прощавате. Това иска Господ от нас. Си спомни, някой не го видел, наскърбил, ограбил, слагал. Прощавате и така, защото така иска. Така се молихме. Простили както и ние прощаваме нашите дължини. Ако не простиме, няма да ни се простиме. Така, за Румяна, чувам този псалом, Господ е пастия мой, няма да остана в нужда. Амин. И за дрехите, виждам, че между дрехите изникнаха маргаритки, цветя. Приемете ми с вяра, тия дрехи са осветени, ние сме свидетели, хора и царени от драк, от Паркинсон, от главоболия, от други неща, върху дрехи сме се молим. Обаче, редно това, ако човекът е жив и здрав и ходи, тук да дойде да се помолим за него, защото ние не знаем какво става, но го вярваме. Общението в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Как става, не знам. Не знам, нали преди това ви казах, че три неща ни очистват от греховете. Първо Словото Божие, второ кръвта на Исус, трето общението със Святия Дух и това е общението на църквата със Святия Дух. Как става, не знам. Но като избегваме църквата, лека по лека се цапаме и лека по лека лукава, че ни тръпне към света, виж това, виж това и така. Ходи, не слушам. Некакъв филм са го удостоили български, не разбрах кой филм. И питат сценариста, как написахте филм? И той казва, изследвах дълго време какво човеците искат да гледат и какво човеците искат да чуят. И това вика написах. И днеска много служители, църковни, изследват какво човеците искат да чуят и точно това е проповедът. Точно това. Слушам най-различни проповедници, ама аз не чувам думата покай се, не чувам думата грех, не я чувам.
Само не бой се, да няма проблем. Бог е любов. Бог ще спаси всички човеци. Той, неговата любов е безкрайна, неговата любов е безусловна, тя е безкрайна и така нататък. А за греха нищо. Защо? И така лека по лека народа заспива и затова ние говориме сега. Покайте се, брати. Който е лъгал да спре, който е крал да спре и да върне от краната. Кой каквото е правил да иска прошка милост Господи. Защото пристъпваме, Православната църква има някаква молитва там, не знам дали ви излъжа, разрешително ли, това е. Ужаси се, пристъпваш към огъня, който пояжда недостойните. И това е кръвта на Исус. Даваме ли си сметка, че това е кръвта на Исус? С страхопочитани. Апостол Павел казва, който пренебрежно пристъпи, има опасност да се разболее, а и затова никой и умират. Некои умират небрежно. Абе, давай сега. Нали? Ето, питат ме и пътя. Може и всеки ден да се причистява. И отговаря там дядо Назари. И него го пита и той каза, абе как всеки ден, бе? Това не е попара, бе. Това не е сутрешна попара всеки ден. Давате ли сметка пред кого стоите? Пред кого стоите? Готови ли сте? Подготвихте ли се? Поне мъничко. Изповядахте ли се греховете? Поискате ли си прошка? И така, аз искам прошка от всички вас, защото многото говорене греха е неизбежен и сигурно съм наранил някой. Няма начин некого да не съм го наранил и да не съм го уязвил. Но искреното ми желание е било за наше добро. За наше добро. Да може да се очистим, да може да се оттърсим, да може да се освободим. Защото иначе ви казвам, че е страшно. Много хора представят Исус не такъв какъвто е. Не такъв какъвто е. Нас ни е представят, ами и така може, иначе може, ми няма проблем, не се притеснавай, не се притеснавай, докато се събудиш, дето не трябва. Добре, брат Христо, не съм казал всичко, кое е причината, но причината е греха. Причината е греха. Американските империалисти ни са виновни, за да няма мир на планета. Вие как мисля? Греха бе, брате и сестри. Абе, греха е виновен. Нито руснаци, нито американци, нито китайци. Греха е виновен. Ама лидите не вярват, че са грешници. А? Лидите не вярват, че са грешници. Хората не вярват, че са грешници. Ама те си мислят, че са праведници. Те си мислят, че са праведни. Греха е виновен. Ако ние не грешим, ако нашия народ стои както трябва пред Бога, нито американци, нито руснаци, нито турци, никой не може нищо да ни направи, защото Господ ще ни пази. Ние живеем в грех, ама американци да са ревино, ама руснаци да сега са ревино, ама ония са ревино. Греха, нашия собствен грех е виновен да сме на това дереже. Това е, за да бъдем болни, за да бъдем покаяни, това е. Сега от Швеция ми се обажда, един брат ти казва, ама и ти ли вярваш, че сме болни и сме бедни поради нали, греха? Ами вярвам го, брат, така е. Така е, ако ние стояхме пред Бога, има ли откровение, има ли Слово Божие, което казва? Млад бех, остарях и не видях, праведни и изоставен. Никъде няма да бъдеш изоставен. Нито потомството му да проси хляб. Вярно ли това са? Еми тогава? Тогава защо просиме хляб? Защо сме на това? Защо сме болни? Защото не сме праведни. Защото сме забравили, че трябва да бъдем праведни, да вършим правда. И да вярваме на праведни. Добре, няма край приказките, нали? Нямаше двете съботи и аз се влекох. Много ви благодаря на всички, които се молихте за мене, но най-вече благодаря на Бога. Нали имах проблеми с краката, сутринта ги погледнах,
Нема никакъв отток, всичко изчезва. Благодаря на Бога. Добре, брат Димитре, заповядай. Тук ние се молим, но не само Исус Христос. Тук е пълно с ангели. Ще ви говоря няколко неща, които са истина, които са, ги знам, които са ми казвали. Защото преди години имаш един младеж, Едър го знае, Стефан Власов. Той вика, вие проповедници и пастирите си нагласявате към примерите, така да ви подхождат на проповедите. И аз си казвам, значи трябва да се говори точно какво е станало. Дали си го чул, дали си го прочел, дали ти си участвал. И от тогава до сега се старая, като употребявам пример някой, да бъде наистина пример, който е станал създаден човек. И ако мога да знам и името, и датата, кога е станало това събитие, така тук Словото казва, че когато се събираме заедно, Исус е между нас. Сега вярвате ли го? Той е между нас. И тук е пълно с ангели. Има една сестра, брат Петър я знае, Павлина Никола. Тя умря на 84 години, мисля, чакай се. Аз проповядвам в Първа Евангелска църква. И аз обичам, като проповядвам, имам душа, съм по-рано, заставам пред вратата и се срещам с хората, които влизат. И тя влезе вътре и застана. И аз се питам, защо не влизаш? Вика, вие не виждате ли? Ами, какво да виждам? Ами, тук ви е пълно с ангели, вика. Но тя видяла, ама ние не виждаме нищо. Значи Господ отваря очите на някои люди и виждат. И още един случай такъв, обаче той се отнася, това е Венета Мишева, снага на Димитър Мишев, на негов брат Радослав. Една молитвено събрание аз го водих. И имаш още малко време да започваме. Ама тя стана, вика, брат, вика да започваме. Христос, вика, влезе. Какво да чакаме? Така че, тук са ангели, тук е Христос. Той общува с светиите си, защото това е неговото обещание. И още един пример ще ви кажа и ще продължим после. Защото аз останах изненадан. Проповядвах пак в Първа Евангелска църква. И употребих един случай, който бях чел за мисионери в Конго, и Африка. Група мисионери трябвало да преминат реката, да отидат в съседното село, обаче горното течение имало дъжд и реката придошла и не могат да преминават, защото нямало мост. Бродът бил така, че тя се разливала и може да се преминава. А там, при брода, един бъд продава алкохол, кръчмата там. И тя е една от мисионерките, тя го съобщава, аз го четох точно това. И казва, защо продаваш алкохол тук? Той е вреден на хората, особено тези в топлите страни, е много опасно. И ми вика, виждаш ли той, че вика тук, всичко е резултат от тая търговия, как да го оставя. И в това време пристига един негър, името му Мочура. И тя го среща, къде оти? Ами трябва да пие, вика. И защо? Ама не бива, не мога да не пие. И ми вика, а искаш да се изцериш от това, от това влечение? А има ли, вика, лекар? Има ли лекар? И тя казва, да. Мисленеката казва, и аз си казах, какво да му кажа сега? Вика, аз знам един, който може да те изцери, обаче трябва да му се помолиш. А той се обръща към, а как му името? И аз си казах, какво да му кажа?
Името му е вика Исус и той е между нас, ама ние не го виждаме. И можем да ни се помолим. И той ще ти изцели. И вика, ние коленичихме там, прахта века. И той казва, Исус е велики лекар, изцели ме. И повече нищо. И си отиде. Сутринта неговата жената на Мочура среща с мисионерката и казва, какво му направи? Защо? Ама той не пие вече. И тя се обръща към Мочура, казва, ти не си ли казал? А вика, мога ли да й кажа? Той мисля, че това име Исус е тотем, само за него. Ако го каже на друге, ще спре да работи за него. И затова казвам, Бог ли да му каже? И ми вика, разбира се, може да му каже. И той се обръща към жена си, знаеш ли, това е едно име, Исус. Защо разбрала, че е изцелен? Защото сутринта негов съсед бил да продава дърва там в съседния град и се върна с малко пари и го полажа. И ела вика да те почерпя, има сърце. И да разбира се, той казва, и тръгна към, и тръгна и той с него. И жена му се казала, ако се върне, изцелен е. Ако не се върне, не е изцелен. И Мочура тръгна заедно и по едно време се спрява. И казал, Исус, Исус, Исус и се връща. Това е Исус Христос. И на една проповед употребявах този, това беше 90 и няколко година, точно година, дата да не мога да спомня, на излизане от вратата, проповядах и на излизане от вратата една жена с мургава кожа казва, ти откъде знаеш за Мочура? Ми викам, аз четох за него, а тя ми казва, аз съм от неговия род. Това са примерите, които Бог иска да ги разберем, че Той е същият, който действа и сега. Ние сега се молихме. Що след това ще дойдете да се молите пак? Значи не вярвате в тая молитва тук, че Христос е тук или е чул и отговаря според вярата, която ние имаме. А вие, ако дойдете след това, значи вие не вярвате, че той е чул вашата молитва. Това е проблема с много християни. Те се молят и ме, ама дали ще не чуе? Ами той не чува. Защото той казва слово, който е дал, направил окото, не виждали, който е направил окото, не чуели, няма не отговоря на молитва. Така. Тига да е звяра. Семафори знаете вие, нали? Червена светина, жълта светина, зелена светина. Това са над... Начините по начин Господ отговаря. Червена светина, отказва се. Няма отговор. И защо ще почнеш да се питаш, за какво го искаш това, което, за което се моли? За какво го искаш? Трябва ли ти или не ти трябва? Какава е причината? Отказва се червена светина. Чуйте молитвата му, обаче се отказва. Ама ние искаме да бъде положително. И какво беше? Апостол, Словото ни дава примери, ама ние нали не четем Словото. Какво казва апостол Павел за себе си? Три пъти се молих, ама не става. Защо? Защото Господ казва, Павле не може. Това е положението. Та втори път, трети път, ами трябва да разбереш, че Господ като каже не, не, няма да промени своето воля. Какво казва апостол Бог на та Петър? Петре, стани за колияш. Не може, Господ, аз не ям нечисти неща. Ами, що ме, Господ, що не го слушаш? Не може, Господ. Значи, Господ, може ти да правиш каквото си щеш, каквото щеш заповед, аз няма да изпълня. Та втори път, та трети път, да разбереш, че не може да отказваш онова, което Господ да го правиш. Що му казваш? Върши, ще го върши. Щом казва, няма да получиш, няма да получиш, няма що да настоява.
Господ слуша моите. Жълта светлина чакаш. Колко време не знаеш, чакаш. Зелена светлина отговаря се веднага. Това няма неотговорена молитва. Отговорът не е също отговор. Родителите на Йоан Кръстител колко време се молят? Може ли да ми кажете? Цял живот. И какво каза ангелът на Захария? Твоята молитва е чута. Отговор чака. Но твоята молитва е чута. Сега нашите молитви са чути. Това трябва да вярваме. Те са чути. Благодарим на Бога и толкова. Кога ще дадем? То си негов проблем. Проблемът е моят да го приема с вяра, че молитвата е чута и ще бъде отговорена. Кога? Това е Божия въпрос. Не мой. Моят задължение да вярвам, че молитвата ми е чута и Господ ще отговори според Неговото благоволение и според Неговата воля. И така, пристъпваме до холма Сион, когато църквата се събира, така казва Словото. Пристъпваме до холма Сион, в 12 глава на посланието към евреите. До града на живия Бог. Небесният Йерусалим. При десетки хиляди тържествуващи ангели. При духовете на усъвършенствали се праведници. При събора на първородните, чието имена са записани на небеса. При Исуса, последника на Новия Завет. Ние сме тук. Исус е тук, ние престъпваме. И Той, този Исус, който извършил всичко, иска да помним онова, което е извършил за нас. Това е да участваме в Господната трапеза. И така ни четем в Божието Слово. Когато Исус бе предаден, събра учениците. След вечерята четем в Евангелието от Матей. Взе хляб, благослови, разчупи, рече, вземете и ящите, това е моето тяло. След това взе чашата, благослови, рече, пийте от нея всички, това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Този Исус, който е между нас сега, Той иска да помним онова, което е извършил за нас, за мен и за теб. И Той е понесъл греховете ни. Че тази кръв ни изчиства от тези грехове, за да можем да общуваме с святия Бог. Той е свят. И приема всичко това, което е свят. А ние сме грешници и не сме святи. Трябва да станем святи. Защото иначе не можем да общуваме с Него. Има една грешна представа, и това е много вярващи, че Исус Христос, Бог, е милостив. Това е истина. Дълго милостив, дълго търпелив, прощава грехове, беззакони. Има нещо, което не сме съгласни. Но не извинява виновни. Виновният трябва да си понесе вината. Еми аз не мога да си нося вината. Христос се понесе. Вината е смърт. Душа, която съгреши, ще умре. Няма изключение. Това е Божия закон. А ние казваме, ние сме свободни от закона. От кой закон? Защо умираме тогава? Нали сме свободни от закона? Защо жените раждат с мънка? Нали сме свободни от закона? Защо семята ражда тръни и будили? Нали свободна от закона? Имаме грешна представа за всемогъщият Бог.
Законът е свят. Справедлив, добър. Бог го изпълнява. А ти няма ли да го изпълняваш? Бог изпълнява закона си. Но чак като се грешиш, добре, Христос стана грешник за мен и умря. Защото Отец изпълнява закона. Това е законът, който Господ ни усвоил. Христос умря за мен. Аз няма да умирам. Христос умря за теб. Няма да умираш. Защото Христос понесе вината. Той понесе наказанието. Той умря за мен. Това, което Христос извърши. И Той иска да помни това, което извършил за мен и за теб. Че тази кръв, която бе пролята, беше за греховете ми, за твоите и за моите грехове. Тя е свята кръв. Защо? Защо е образ на животът. Така казва Словото. 17 глава на 17 глава на Левит, 17 стих. Живота на плътта е в кръвта. И затова ви дадох кръвта да служи умилостовение на грехът. Животът е в кръвта на плътта. Откъде е животът? И от Бога. Затова е свят. Защото е от Бога. От Бога е всичко свято. И именно тази кръв е която вижда Бог Отец да се пролива от Неговия Син. И тя сега ви, и Той сега я вижда, че се пролива. Немалко имаме криви представи за духовните неща. В Откровение 5 глава там ни се казва, че пророк Йоан вижда агнето като заклано. Сега в Откровение 5 глава пред престола, пред Божия престол в небеса, Отец вижда Христос като агне заклан. Кръвта сега изтича от Неговото тяло за моят грех и за твоят грех. И защо? Затова Словото казва, кръвта на Сина му ни чисти, сега ни чисти. Тя сега се пролива. Защо? Защото за Бога няма минало, няма бъдеще. Има сега. Сега се пролива кръвта на Божия Син за моят грех и твоят грех. И тя ни чисти. И това Христос иска да помни. Това е моето тяло, което за вас се дава, за вас се разкъсва. Това е моята кръв, която се пролива за вашите грехове. И затова Христос да помни това нещо. И това е, което вършим ние, като си спомним и участваме в трапезата Господня. Ставаме участници на Неговото тяло, църквата. Ставаме участници на Неговата святост, кръвта, която ни е очистила от греха. И така Христос казва, това правете за мое възпоменание. Той иска да помним всичко това. Да помним Неговите страдания. Да помним онова, което Той е извършил за нас. И така ни четем в Евангелието от Матей 26 глава. И когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече, вземете и ящите, това е моето тяло, което за вас. И след вечерята взе чашата и рече, пийте от нея всички, това е моята кръв. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега няма вече да пия от този плод на лозата до оня час, когато ще го пие с вас нов в царството на моя Отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският хълм. Амин. Нека да благодарим.
Слава на Отца, Сина и Светия Дух сега, винаги и вовеки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли по 7 и по 10 път ще бягат. Амин. Кръвта на Господа Исуса Христа е и да бъде върху цялата сила на Сатана, тъмнината да е смъртта и всички болести, немощи сега и до века. Амин. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазби ще му успокоява, тихи води ме завежда, освежава душата ми. Води ме в прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка входя не се уплашва от зло, защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазваш си с миро главата ми. Чашата ми се пролива. Наистина благост и милост ще ме следват през всички дни на живота ми. Аз ще живея завидим и дума Господен. Аз и моя дом, ние и нашите домове, защото е писано, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дума ти. Амин. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Амин. Седнете. Това е заповедта, която Христос даде на своите ученици, а значи и на нас, да правим, да си спомним за неговите страдания. Когато взием от хляба, ние ставаме участници на Христовата святост, що Той иска да бъдем святи. Това е същността. Затова Христос иска винаги да участваме в Неговата трапеза, да си спомним за това, което Той навърши. Сатана не иска да участваме в Господната трапеза. Той търси по някакъв начин да ни отклони и ние се подаваме на тези внушения, че сме недостойни за дадени неща. Ние никога няма да бъдем достойни. През седмицата започнах да видя колко песни има в Откровение. И ние виждаме, че постоянно песента присъства в Божието общение и в светиите, и в небесата. И там втората, третата песен казва достойно е Агнето. Той е достойно всичко. Значи, ние идваме заради достоинството на Господ Исус Христос. Той иска да участваме в Неговата търпеза. Но Словото ни предупреждава как може да участваме в трапезата на Господ Исус Христос. Апостол Павел предупреждава Тимотей, пази себе си чист. Ако сме очистени, можем да се пазим чисти. Но ако не сме очистени, не можем да се пазим, защото няма да знаем какво е чистота. Господ иска да ни очисти чрез своята пролята кръв на Голготският кръст. И едно от средствата, които Господ използва, това е общението на светиите вътре в църквата. Тя отслужва тази трапеза, Господна трапеза. Това е средство, което Господ използва да ни очисти. Какво казва апостол Йоан? Кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грех, но това е следствие от общението. А нашето общение казва с Отца и Неговия Син. Ние общуваме с Него и ние общуваме с вас, казва Той вярваш. И когато общуваме заедно, казва, кръвта на Сина му ни очиства от всеки грех. Църквата трябва да се събира, защото общува с Христос. Той е между нас. Той е заедно с светиите. Заедно и ние общуваме с Него. И това средство Христос използва да ни очисти, да ни държи винаги чисти от грехът. Като знаем, че ще участваме в Господна трапеза, ще пазим себе си от грехът. И точно това Христос иска. Да се пазим от греха, за да общуваме помежду си, да общуваме с Него. Това е едно от благодатните средства,
които Бог използва. И като вземе от хлябът, ставаме съпричастници на Христовата святост. Като вземе от кръвта, ние ставаме съпричастници на Неговият вечен живот. Това е същността на Господната трапеза. И понеже Сатана знае тези неща, той ги знае по-добре от нас. Иска да ни отклонява, да ни участваме в Господната трапеза. Ние сме недостойни. Няма да бъдете достойни, няма да бъда достоен никога, защото кръвта е, която ни очиства. Не аз се ставам достоен, но кръвта ме очиства, защото Христос е достоен и Той ми дава своята святост, Той ми дава своят живот и аз го приемам с вяра. И затова Христос, правете това, спомнете, че тази кръв е пролята за моят, за твоят грех, че този тяло бе разкъсано от удрите заради моят и твоят грех. И Господ ни дава тези благодатни средства. И казва, правете това за мое възпоменание. Но трябва да пазим себе си от грехът. Защо? Защото грехът гори в Божието присъствие. Бог е свят. Това е наказанието през вечността. Че грешникът ще бъде в допир с Божията святост. Защото той е вечен грешник. Не е изчистен от грехът. Той е създаден да бъде вечен. Но като е не очистен от грехът, той си остава вечен грешник. И вечният грешник ще бъде вечно съприкосновение с Божията свят. Това е грех. Огънът, който не изгаря, постоянно гори. Защото грешникът си е вечният грешник. А Божията святост гори грехът. И Христос казва, огърят не у вас. Не у вас, защото той вечно гори грехът, който е вътре в мен. И ето Божията любов, която ние говорим за нас. Бог предпочита да жертва сина си заради мен, заради теб, за да не горя вечно в грех, в съприкосновение с Божията святост. Да ме очисти от грехът, да бъда свят чрез Неговата кръв. Това е същността на Господната трапеза. Това е, което Бог постига чрез Своят възлюбен Син да ни освободи от грехът, за да бъдем вечно в Неговата благодат и общение. И така, не можем да вършим грях и да участваме в Господната трапеза. Не можем да отвоювам приврачки, гледачки и да участваме в Господната трапеза. Не можем да бъдем екстресенси, да участваме в Господната трапеза. Не можем да съжителстваме модерен брак и да участваме в Господната трапеза. Не можем. Защо? Защото ще ни изгори. Това е предупреждението, което апостол Павел казва. Че като участваш недостойно, взимаш осъждение над себе си. Еми ние знаем истината. Това какво? Пази себе си чист. Ако има нещо, което е нечисто в тебе, изповядай веднага. Апостол Йоан какво казва? Ако речем, че нямаме грех, лъжем себе си. Истината не е в нас. Ако речем, че не сме съгрешили, правим па Бога лъжец, защото Той казва, че сме съгрешили. Но ако изповядаме греховете си, какво ще стане? Той е верен и праведен да ни прости греховете и продължава. И да ни очисти от всяка неправда. Точно това, което Господ иска и прави винаги, когато отидем при Него. С вяра. Че Той умрял на Голгофския кръст за моите грехове и за твоите грехове. И тая вяра, Бог Отец има, тя възпава Неговата любов, Неговото сърце и Той показва милост и към мен, и към теб. Защо? То сме приели
жертвата на Неговият възлюбен Син и Той показва своята милост към нас. Бог да ни благослови. И така, след вечерята Христос взе хляб, преломи ръчо и рече: вземете ящи, това е моето тяло. Нека да благодарим за хляба. Отче свят и праведни, благодарим Ти за тази възможност, като ми даваш още веднъж да си спомня за смъртта и страданията на Твоя възлюбен Син. И сега Ти се молим, Отче Благи, както Неговото тяло бе възвисено на Голготският кръст, така и ние възвисяваме този хляб и Ти се молим: благослови освети хлябът, благослови освети людите, които ще идат от Него. Той не си да бъде за нашето изсиране, защото Ти казваш словото Си. В неговите рани ние се изсирихме. Благодарим Ти. И Ти се молим да действаш със силата на Духа Си. И нашите тела, които са увредени, и онова, което увредено, да бъде възстановено чрез телото на Твоят възлюбен Син. Благослови освети храната. Благослови освети людите, които ще вземат от Него. Това моли в Неговото име. Амин. И през нощта, като Христос бе предаден, взе хляб, преломи ръчо и рече: вземете ящи, това е моето тяло. Телото на Господ Исус Христос, който от нас бе преломил, ящи с благодарност сърцата и душите. Thank you.
Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш на думите на ухането ми. Боже мой, викам деня, но не отговаряш, и нощя, но няма отговор. Но ти си свят, който си възвисен между Израилите хваления. На тебе уповаваха бащите ни, уповаваха и ти ги избави. Към тебе викаха и бяха избавени. На тебе уповаваха и не се постраниха. Аз съм червей, а не човек. Укоряван от човечите и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят ми. Отварят устата си, викат с кимат с глава и казват: Той пова на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благоволение в него. Но ти си, който си ми извадил из утробата на майка. Ти си ме научил да уповавам, когато бях на майчините си гърди. На тебе бях оставен от рождението си. Да се не отдалечиш от мене, защото скръпта е близо. Понеже нямам помощник, а след вечерята и се взе чашата, благословите и рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Отче святи и праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, пролята от твой възлюбен син на Голгофския кръст. И сега ти се молим, Отче благи, благослови и освети чашата. Благослови и освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете ни. Защото ти казваш словото си, кръвта на сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грях. Благодарим ти. Благослови и освети чашата. Благослови и освети людите, които ще пият от нея. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на твоят възлюбен син, и ти се молим да ни удостоиш да участваме в неговата слава. Това моли в неговата име. Амин. А след вечерята Исус взе чашата, благослови и рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв на новия завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, което за нас бе пролета, пийте с благодарност сърцата и душите си. Много юнци ме обиколиха, силни васански бикове ме окръжиха. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и лъв. Раждах се като вода и разглобиха се от всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтоплява се всред вътрешностите ми. Силата ми съхна като черепка и езикът ми прилепна за челюстите ми. И ти си ми свел в пръста на смъртта, защото кучета ме обиколиха. Тълпа от злодейци ме окръжи. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Могат да преброя всичките си кости.
хората се взират в мене и ме гледат. Раздях се, разтелиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребие. Но ти, Господи, да не се отречеш. Ти, сила моя, побързи да ми помогнеш. Пред тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страда ми. А чаках да ме пожали някой, но нямаше никой. И утешители, но я намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене. В жалята ми не напоиха съсед. Кой е повярвал известието ни и на кого се открила мислата Господня, защо израсна пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие да го гледаме, нито красота да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човечеството. Човек на скърби и навикнал на печала. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетох. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ние го счетахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Той биде наранен поради нашите престъпления, биде поради нашите беззакония. На него доде наказанието, докарващо нашият мир, и с неговите рани ние се изцерихме. Всички ни се заблудихме като овце, отбихме всеки своя път. Господ възложи на него беззаконието на всички. Той бе огнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на клани, и като овца, което през стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез огнетителен съд биде грабнат, а кой от неговият род разсъждаваше, че биде отсечен от земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И определиха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богатите, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи
той да бъде бит, предаде го на причала, като направиш душата му принос за грях. Ще види потомството, ще продължи дните си и това, в което Господ благоволи, ще успее в ръцете му. Ще види плодовете от труда на душата си. Праведен ли служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. Има и още четири. Малко. Четири си. Ето. Затова ще му определя дял между великите и той ще раздели корец с силните, защото изля душата си на смърт и, и към престъпниците биде причислен. И защото взе на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. А след вечерята Евангелист Матей е записал: и спяха в хим и излязоха на Йоанския кълб. Чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастър на овците, нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки веков. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата наша страна. Амин. И Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на веков. Амин. Амин. Амин.